Първата повест написах о Теофиле за всичко, което Исус вършеше и учеше, откакто започна до деня, когато се възнесе, след като даде чрез Святия Дух заповеди на апостолите, които беше избрал, на които и представи себе си жив, след страданието си с много верни доказателства, като им се явяваше в продължение на 40 дни и им говореше за Божието царство. И като се събираше с тях, заръча им да не напускат Йерусалим, но да чакат обещанието на Отца, за което каза той: чухте от мен. Защото Йоан кръщаваше с вода, а вие ще бъдете кръстени със Святия Дух не след много дни. И така веднъж като се събраха, те го попитаха, като казваха: Господи, сега ли ще възстановиш царството на Израил? Той им каза: не е за вас да знаете години или времена, които Отец е положил в собствената си власт, но ще приемете сила, когато дойде върху вас Святия Дух, и ще бъдете свидетели за мен, както в Ерусалим, така и в цяла Юдея и Самария и до края на земята. И като каза това, и те го гледаха, той се възнесе и облак го подхвана и скри от погледа им. И като се взираха към небето, когато се възнасяше, ето двама мъже в бели дрехи застанаха до тях и казаха: Галилеяни, защо стоите и гледате към небето? Този Исус, който се възнесе от вас на небето, ще дойде така, както го видяхте да отива на небето. Тогава те се върнаха в Ерусалим от хълма, наречен Елеонски, който е близо до Ерусалим на разстояние един съботен ден път. И когато влязоха в града, качиха се в горната стая, където пребиваваха Петър и Йоан, Яков и Андрей, Филип и Тома, Вартоломей и Матей, Яков Алфеев и Симон Зилот и Юда Яковов. Всички те единодушно бяха в постоянна молитва и моление с някои жени и Мария, майката на Исус, и с братята му. През тези дни Петър се изправи насред братята, а имаше събрано множество около 120 души и каза: Братя, трябваше да се изпълни писаното, което Святия Дух предсказа чрез устата на Давид за Юда, който доведе онези, които хванаха Исус, защото той беше причислен към нас и получи дял в това служение. Той обаче придоби нива от заплатата на своята неправда и като падна по лице, пукна се в средата и всичките му черва изтекоха. И това стана известно на всичките иерусалимски жители, така че тази нива бе наречена на техния език Акелдама, т.е. кръвна нива, защото е писано в книгата на псалмите: жилището му да запустее и да няма кой да живее в него, и друг нека вземе чина му. И така, от човеците, които дружеха с нас през цялото време, когато Господ Исус влизаше и излизаше сред нас, като се почне от дните, когато Йоан кръщаваше и се стигне до деня, когато се възнесе от нас, един от тях трябва да стане свидетел с нас на възкресението му. И така определиха двама: Йосиф, наречен Варсава, който носеше името Юст, и Матия. И се помолиха със следните думи: Ти, Господи, който познаваш сърцата на всички, покажи онзи от тези двамата, когато си избрал, да приеме своя дял в това служение и апостолство, от което отстъпи Юда, за да отиде на своето място. И хвърлиха жребий за тях, и жребият се падна на Матия, и той се причисли към 11-те апостоли. И когато настана денят на Петдесетница, те всички бяха на едно място, и внезапно стана шум от небето, като в учението на силен вятър, и изпълни цялата къща, където седяха, и им се явиха езици като огнени, които се разделяха и застана по един над всеки от тях, и те всички се изпълниха със Святия Дух и почнаха да говорят на други езици, според както Духът им даваше способност да говорят. А тогава в Ерусалим пребиваваха юдеи, благочестиви човеци от всеки народ под небето. И като се чу този шум, насъбра се народ и се смутиха, защото всеки един ги слушаше да говорят на неговия език. И всички се чудиха и маяха, като си казваха: ето всички тези, които говорят, не са ли галилеяни? Тогава как ги слушаме да говорят всеки на нашия собствен език, в който сме родени, партияни, мидяни и еламити, и жители от Месопотамия, от Юдея и Кападокия, Понт и Азия, Фригия и Памфилия, от Египет и онези страни, от Ливия, които граничат с Киринея, и посетители от Рим, и юдеи и прозелити, критяни и араби, слушаме ги да говорят на нашите езици за великите Божии дела. И те всички се смаяха и в недоумение си казваха един на друг: какво значи това?
а други им се присмиваха, като казваха: те са се напили със сладко вино. А Петър, като се изправи с 11-те, издигна гласа си и започна да им говори: юдеи и всички вие, които живеете в Ерусалим, нека ви стане известно това и внимавайте в моите думи, защото тези не са пияни, както вие мислите, понеже е едва третия час на деня. Но това е казано чрез пророк Йоил. И в последните дни, казва Бог, ще излея от духа си на всяка твар, и синовете ви и дъщерите ви ще пророкуват, юношите ви ще виждат видения, и старците ви ще сънуват сънища, още и на слугите си и на слугините си ще изливам от духа си. В онези дни ще пророкуват и ще покажа чудеса на небето горе и знамения на земята долу, кръв, огън и облаци дим. Слънцето ще се преобърне в тъмнина и луната в кръв, преди да дойде великият и бележит ден Господен, и всеки, който призове името Господне, ще се спаси. Израелтяни, послушайте тези думи. Исус от Назарет, за когото Бог е свидетелствал между вас чрез мощни дела, чудеса и знамения, които Бог извърши чрез Него между вас, както самите вие знаете, Него, предаден според определената Божия воля и предузнание, вие разпнахте и убихте чрез ръката на беззаконници, когато Бог възкреси, като го освободи от страданията на смъртта, понеже не беше възможно той да бъде държан от нея. Защото Давид казва за него: винаги гледах Господа пред себе си, понеже той е отдясно ми, за да не се поклатя. Затова се зарадва сърцето ми и развесели езикът ми, а още и плътта ми ще престоява в надежда, защото няма да оставиш душата ми в ада, нито ще допуснеш твоя святият да види изтление. Изявил си ми пътищата на живота, в присъствието си ще ми изпълниш с веселба. Братя, мога да ви кажа уверено за патриарха Давид, че и умря, и бе погребан, и гробът му е при нас до този ден. И така, понеже беше пророк и знаеше, че Бог му бе дал обещание с клетва да постави на престола му човек от плода на неговите чресла, той, предвиждайки това, говори за възкресението на Христос, че нито той беше оставен в ада, нито плътта му видя изтление. Бог възкреси този Исус, на което ние всички сме свидетели. И така, като се възвеси отдясно на Бога и взе от Отца обещания Свят Дух, той изля това, което виждате и чувате, защото Давид не се е възнесъл на небесата, но сам той казва: каза Господ на моя Господ, седни отдясно ми, докато поставя враговете ти за твое подножие. И така, нека знае добре целият Израилев дом, че този Исус, когато вие разпнахте, Него Бог е направил и Господ, и Христос. Като чуха това, те, поразени в сърцата си, казаха на Петър и на другите апостоли: какво да сторим, братя? А Петър им каза: покайте се и всеки от вас нека се кръсти в името на Исус Христос за прощение на греховете ви и ще приемете този дар, Святия Дух, защото на вас е дадено обещанието и на децата ви и на всички далечни, колкото Господ нашия Бог ще призове при себе си. И с много други думи свидетелстваше и ги увещаваше, като казваше: избавете се от това извратено поколение. И така, тези, които приеха по учението му, се кръстиха и в същия ден се присъединиха около 3000 души. И те постоянстваха в поучението на апостолите, в общението, в преломяването на хляба и в молитвите. И страх обзе всяка душа, и много чудеса и знамения ставаха чрез апостолите. И всички вярващи бяха заедно и имаха всичко общо, и продаваха от своя имот и собственост, като разпределяха средствата на всички според нуждата на всеки. И всеки ден прекарваха в храма единни духом и разчупваха хляб по къщите и се храниха с радост и чисто сърдечие, като хваляха Бога и печелиха благоволението на целия народ. А Господ всеки ден прибавяше към църквата онези, които се спасяваха. Един ден, когато Петър и Йоан отиваха в храма в 9-я час, часа на молитвата, някои носиха един човек, куц по рождение. Слагаха го всеки ден при така наречените красиви врати на храма да проси милостиня от онези, които влизаха в храма. Той, като видя Петър и Йоан, когато щяха да влязат в храма, замоли да му се даде милостиня. А Петър заедно с Йоан се взря в него и каза: погледни ни!
и той ги гледаше внимателно, като очакваше да получи нещо от тях. Но Петър каза: «Сребро и злато аз нямам, но каквото имам, това ти давам. В името на Исус Христос Назарянина, стани и ходи». И като го хвана за дясната ръка, вдигна го. И в същия миг краката и глезенето му добиха сила. И той като скочи, изправи се и проходи. И влезе с тях в храма, като ходеше, изкачаше и славеше Бога. И целият народ го видя да ходи и да слави Бога, и го познаха, че беше същият, който седеше за милостиня при красивите врати на храма, и се изпълниха с почуда и удивление за това, което беше станало с него. И понеже изцеленият кут човек не се отделяше от Петър и Йоан, то целият народ смаян се стече при тях в така наречения Соломонов притвор. А Петър, като видя това, започна да говори на хората: «Израелтяни, какво се чудите на това? Или защо се взирате в нас? Като че ли поради своя сила или благочестие сме направили той да проходи? Бог Авраамов, Исаков и Яковов, Бог на бащите ни, прослави своя син Исус, когато вие предадохте и от когото се отрекохте пред Пилат, когато той беше решил да го пусне, но вие се отрекохте от святия и праведния, и като поискахте да ви се пусне един убиец, убихте началника на живота. Но Бог го възкреси от мъртвите, за което ние сме свидетели, и на основание на вяра в името му, неговото име укрепи този, когато гледате и познавате. Да, тази вяра, която е чрез него, му даде пред всички вас това съвършено здраве. И сега, братя, аз зная, че вие, както и началниците ви, направихте това от незнание, но Бог по този начин изпълни това, което беше предизвестил чрез устата на всички пророци, че неговият помазаник ще пострада. Затова покайте се и се обърнете, за да се заличат греховете ви и така да дойдат освежителни времена от лицето на Господа, и той да ви изпрати определение за вас, Исус Христос, когато трябва да приемат небесата до времето, когато ще се възстанови всичко, за което е говорил Бог от века чрез устата на своите святи пророци. Защото Моисей е казал: Господ Бог ще ви въздигне измежду братята ви пророк, както въздигна мен. Него слушайте във всичко, каквото ще ви каже. И всяка душа, която не послуша този пророк, ще бъде изтребена отсред народа. И всички пророци от Самуил и след него, които са говорили, и те са известили за тези дни. Вие сте потомци на пророците и наследници на завета, който Бог направи с бащите ви, когато каза на Авраам: в твоето потомство ще се благославят всички земни племена. Бог, като възкреси своя син, първо до вас го изпрати, за да ви благослови, като отвръща всеки от вас от нечестието ви. И когато те още говориха на хората, свещениците, началникът на храмовата стража и садокеите надойдоха при тях, възмутени, че те поучаваха народа и проповядваха в името на Исус възкресението на мъртвите. И така сложиха ръце на тях и ги поставиха под стража до следващия ден, защото вече беше при вечер. А мнозина от тези, които чуха словото, повярваха, и броят на повярвалите мъже достигна до 5000. И на другия ден се събраха в Йерусалим началниците им, старейшините и книжниците, и първосвещеникът Анна и Каиафа, Йоан, Александър и всички, които бяха от първосвещеническия род. И като поставиха Петър и Йоан на средата, питаха ги: с каква сила или в кое име извършихте това? Тогава Петър, изпълнен със Святия Дух, им каза: началници народни и старейшини, ако ни изпитвате днес за едно благодеяние, сторено на немощен човек, чрез какво той бе изцелен, да знаете всички вие и целият Израилев народ, че чрез името на Исус Христос Назарянина, когато вие раснахте, когато Бог възкреси от мъртвите, чрез това име този човек стои пред вас здрав. Той е камъкът, който бе пренебрегнат от вас, зидарите, но стана глава на ъгъла, и чрез никой друг няма спасение, защото няма под небето друго име дадено на човеците, чрез което трябва да се спасим. А те, като гледаха дързостта на Петър и Йоан, и вече бяха забелязали, че са неуки и обикновени хора, чудиха се и познаха, че са били с Исус. А като видяха изцеления човек, който стоеше с тях, нямаха какво да противоречат,
Затова, като им заповядаха да излязат навън от Синедриона, съвещаваха се помежду си, като казваха: какво да направим на тези човеци? Защото на всички иерусалимски жители е известно, че стана бележито знамение чрез тях и не можем да го опровергаем. Но за да не се разнася повече между народа, нека ги заплашим, за да не говорят вече на никого в това име. И така, те ги повикаха и им заръчаха изобщо да не говорят, нито да получават в Исусовото име. А Петър и Йоан им отвърнаха с думите: право ли е пред Бога да слушаме вас, а не Бога? Разсъдете, защото ние не можем да не говорим това, което сме видели и чули. А те, като ги заплашиха отново, ги пуснаха, понеже не знаеха как да ги накажат поради народа, защото всички славиха Бога за станалото. Защото човекът, над когото се извърши това чудо на изцеление, беше на повече от 40 години. И когато ги пуснаха, те дойдоха при своите и известиха всичко, което им казаха главните свещеници и старейшините. А те, като чуха, издигнаха единодушно глас към Бога и казаха: Владико, ти си Бог, който си направил небето, земята, морето и всичко, което е в тях. Ти чрез Святия Дух, който говори чрез устата на слугата ти, нашият баща Давид, си казал: защо се разяряваха народите и хората намисляха суети, опълчваха се земните царе и управниците се събираха заедно против Господа и против Неговия помазаник? Защото наистина и Ирод, и Пилат Понтийски, с езичниците и Израелевия народ се събраха в този град против Твоя свят син Исус, когато си помазал, за да извършат всичко, което Твоята ръка и Твоята воля са определили да стане. И сега, Господи, погледни на техните заплахи и дай на своите слуги да говорят Твоето слово с пълна дързост, докато Ти простираш ръката си да изцеляваш и да стават знамения и чудеса чрез името на Твоя свят син Исус. И като се помолиха, потресе се мястото, където бяха събрани, и всички се изпълниха със Святия Дух и със дързост говориха Божието Слово. А множеството на повярвалите имаше едно сърце и душа, и нито един от тях не казваше, че нещо от имота му е негово, но всичко им беше общо. И апостолите с голяма сила свидетелстваха за възкресението на Господ Исус, и голяма благодат почиваше над всички тях, а и никой от тях не беше в лишение, защото всички, които бяха стопани на ниви или на къщи, ги продаваха и донасяха стойността на продаденото и я слагаха пред краката на апостолите, и на всеки се раздаваше според колкото имаше нужда. Така Йосиф, наречен от апостолите Варнава, което значи син на увещание, левит, родом от Кипър, като имаше земя, продаде я, донесе парите и ги сложи пред краката на апостолите. А някой си човек на име Анания, с жена си Сапфира, продаде имот и задържа нещо от стойността със знанието на жена си, и донесе една част и я сложи пред краката на апостолите. А Петър каза: Анания, защо изпълни Сатана сърцето ти да излъжеш Святия Дух и да задържиш от стойността на нивата? Докато стоеше непродадена, не беше ли твоя? И след като продаде, не бяха ли парите в твоя власт? Защо си намислил това нещо в сърцето си? Не си излъгал човеци, но Бога. И Анания, като слушаше тези думи, падна и издъхна. И голям страх обзе всички, които чуха това. И по-младите мъже станаха, обвиха го, изнесоха го и го погребаха. И като се мина около 3 часа, влезе и жена му, без да знае за станалото. И Петър я попита: кажи ми, за толкова ли продадохте нивата? И тя каза: за толкова. А Петър и каза: защо се наговорихте да изпитате Господния Дух? Ето, краката на тези, които погребаха мъжа ти, са на вратата и ще изнесат и теб. И тя на часа падна до краката му и издъхна. А младежите, които влязоха, намериха я мъртва, изнесоха я и я погребаха до мъжа й. И голям страх обзе цялата църква и всички, които чуха това. И чрез ръцете на апостолите ставаха много знамения и чудеса между народа, и те всички бяха заедно в Соломоновия притвор, а от другите никой не смееше да се присъедини към тях. Народът обаче ги величаеше, и още по-голямо множество повярвали в Господа мъже и жени се присъединяваха,
така че даже изнасяха болните по улиците и ги слагаха на постелки и на легла, така че когато минава Петър, поне сянката му да засегне някого от тях. Събираше се още и множество от градовете около Йерусалим, които носиха болни и измъчвани от нечисти духове, и всички се изцеляваха. Тогава станаха първосвещеникът и всички, които бяха с него, които съставляват садокейската секта, и изпълнени с завист, сложиха ръце на апостолите и ги хвърлиха в общата тъмница. Но ангел от Господа през нощта отвори вратата на тъмницата и като ги изведе им каза: «Идете, застанете в храма и говорете на народа всички думи на този вечен живот». Те като чуха това, на разсъмване влязоха в храма и получаваха. А първосвещеникът дойде и онези, които бяха с него, и като свикаха Синедриона и всички старейшини на израелтяните, пратиха в тъмницата да доведат апостолите. Но служителите, като отидоха, не ги намериха в тъмницата. Върнаха се и известиха, като казаха: «Намерихме тъмницата заключена много здраво и стражарите да стоят при вратата, но като отворихме, не намерихме никого вътре». А началникът на храмовата стража и главните свещеници, като чуха тези думи, бяха в недоумение поради тях и се чудиха какво ще последва от това. Но дойде някой си и им извести: «Ето човеците, които хвърлихте в тъмницата, стоят в храма и получават народа». Тогава началникът отиде със служителите и ги доведе, обаче без насилие, защото се бояха от народа да не би да ги замерват с камъни. И като ги доведоха, поставиха ги пред Синедриона и първосвещеникът ги попита, като каза: «Строго ви забранихме да получавате в това име, но ето изпълнили сте Йерусалим с учението си и възнамерявате да докарате върху нас кръвта на този човек». А Петър и апостолите в отговор казаха: «Подобава да се покоряваме на Бога, а не на човеците. Бог на бащите ни възкреси Исус, когато вие убихте, като го окачихте на дърво. Него Бог въздигна от дясно на себе си за началник и спасител, да даде покаяние на Израел и прощение на греховете. И ние сме негови свидетели за тези неща, както и Святия Дух, когато Бог даде на онези, които му се покоряват». А те като чуха това, късаха се от яд и възнамеряваха да ги убият. Но един фарисей на име Гамалил, законоучител, почитан от целия народ, се изправи в Синедриона и заповяда да изведат апостолите навън за малко време. И каза на събранието: «Израелтяни, внимавайте добре какво ще направите на тези човеци, защото в миналото въстана Тевда и се представи за голям човек, и към него се присъединиха около 400 мъже на брой. Той бе убит и всички, които му се подчиниха, се разпиляха и изчезнаха. След него въстана галилеянинът Юда по време на преброяването и отвлече след себе си някой от народа. И той загина, и всички, които му се покоряваха, се разпръснаха. И сега ви казвам, отдръпнете се от тези човеци и ги оставете, защото ако това намерение или това дело е от човеци, ще пропадне, но ако е от Бога, няма да можете да го опропастите. Пазете се, да не би да се окажете и противници на Бога». И те го послушаха, и като повикаха апостолите, бичуваха ги и им заръчаха да не говорят в Исусовото име и ги пуснаха. А те си отидоха от Синедриона, радостни, че бяха удостоени да претърпят опозоряване за Исусовото име. И нито един ден не преставаха да получават и да благовестват и в храма, и по къщите, че Исус е Христос. А през тези дни, когато учениците се умножаваха, надигна се роптание измежду гръцките юдеи против еврейските, за това, че при всекидневното раздаване на потребностите техните вдовици били пренебрегвани. Тогава 12-те свикаха всички ученици и казаха: «Не е добре ние да оставим Божието Слово и да прислужваме на трапези. И така, братя, изберете измежду вас 7 души с добро име, изпълнени с Божия дух и с мъдрост, които да поставим за посрещане на тези нужди, а ние ще постоянстваме в молитвата и в служение на Словото». И това предложение се хареса на цялото множество, и избраха Стефан, мъж пълен с вяра и със Святия Дух, и Филип, Прохор, Никанор, Тимон, Пармен и Николай, един прозелит от Антиохия. Тях поставиха пред апостолите и те, като се помолиха, положиха ръце на тях. И Божието учение растеше и броят на учениците в Йерусалим се умножаваше твърде много.
и голямо множество от свещениците се подчиняваше на вярата. А Стефан, пълен с благодат и сила, вършеше големи чудеса и знамения между народа. Тогава някой от синагогата, наречена синагога на либертинците и от киринейците и александрийците, и някой от Киликия и Азия се надигнаха и спореха с Стефан, но не можаха да противостоят на мъдростта и духа, с който той говореше. Тогава подучиха човеците да казват: «Чухме го да говори хулни думи против Мойсей и против Бога», и подбудиха народа с старейшините и книжниците, и като се нахвърлиха върху него, сграбчиха го и го докараха в Синедриона, където представиха лъжесвидетели, които казаха: «Този човек непрестанно говори думи против това свято място и против закона, защото го чухме да казва, че този Исус Назарянин ще разруши това място и ще измени обредите, които Мойсей ни е предал». И всички, които седяха в Синедриона, като се вгледаха в него, видяха лицето му, като че беше лице на ангел. Тогава първосвещеникът каза: «Вярно ли е това?» А той каза: «Братя и бащи, слушайте, Бог на славата се яви на отца ни Авраам, когато беше в Месопотамия, преди да се засели в Харан, и му каза: „Излез от отечеството си и сред рода си и иди в земята, която ще ти покажа“. Тогава той излезе от халдейската земя и се засели в Харан. И оттам, след смъртта на баща му, Бог го пресели в тази земя, в която вие сега живеете. И не му даде наследство нито педя земя, а обеща да я даде за притежание на него и на потомството му след него, когато той още нямаше дете. И Бог му говори, че неговите потомци щяха да бъдат преселени в чужда земя, където щяха да ги поробят и притесняват 400 години. Но аз, каза Бог, ще съдя народа, на който ще робуват, и след това ще излязат и ще ми служат на това място“. И му даде в завет обрязването. И така от Авраам се роди Исак и го обряза в осмия ден. От Исак се роди Яков, а от Яков 12-те патриарси. А патриарсите завидяха на Йосиф и го продадоха в Египет. Обаче Бог беше с него и го избави от всичките му беди и му даде благоволение и мъдрост пред египетския цар Фараон, който го постави управител над Египет и над целия си дом. И настана глад по цялата египетска и хананска земя и голямо бедствие, и бащите ни не намираха прехрана. А Яков, като чу, че имало жито в Египет, изпрати първо бащите ни, и на втория път Йосиф се откри на братята си, и родът на Йосиф стана известен на Фараон. Йосиф прати да повикат баща му Яков и целия му род, 75 души. И така Яков слезе в Египет, където умря, той и бащите ни, и ги пренесоха в Сихем и ги положиха в гроба в Сихем, който Авраам беше купил с пари в сребро от синовете на Емор. А като наближаваше времето да се изпълни обещанието, което Бог беше дал с клетва на Авраам, народът беше нараснал и се беше умножил в Египет, докато се издигна друг цар над Египет, който не познаваше Йосиф. Той постъпваше коварно против нашия род и дотолкова притесняваше бащите ни, че да хвърлят децата си, за да не остават живи. В това време се роди Мойсей, който беше прекрасно дете и когото храниха 3 месеца в бащиния му дом. И когато го подхвърлиха, фароновата дъщеря го взе и го отхрани за свой син. И Мойсей беше научен на цялата египетска мъдрост и беше силен в слово и дело. А като навършваше 40-та си година, дойде му на сърце да посети братята си израелтяните. И като видя да унеправдават един от тях, защити го и отмъсти за подтискания, като уби египтянина, като мислеше, че братята му ще разберат, че Бог чрез неговата ръка им дава избавление. Но те не разбраха. На следващия ден той се появи, когато двама от тях се биеха, и като искаше да ги помири, каза: «Хора, вие сте братя, защо си вредите един на друг?» А този, който унеправдаваше ближния си, отблъсна Мойсей и каза: «Кой те е поставил началник и съдия над нас? И мен ли искаш да убиеш, както уби вчера египтянина?» Поради тази дума Мойсей побягна и стана пришелец в Мадиямската земя, където му се родиха двама сина. И като се навършиха 40 години, яви му се ангел от Господа в пустинята на Синайската планина, всред пламъка на един горящ бодлив храст. А Мойсей, като видя гледката, почуди се, но когато се приближаваше да разгледа, дойде глас от Господа: «Аз съм Бог на бащите ти,
Бог Аврамов, Исаков и Яковов, и Мойсей се разтрепери и не смееше да погледне. И Господ му каза: събуй обувките от краката си, защото мястото, на което стоиш, е свята земя. Видях страданието на народа ми, който е в Египет, чух стенанието им и слязох, за да ги избавя. И сега ела и ще те изпратя в Египет. Този Мойсей, когато бяха отказали да приемат, като му казаха кой те е поставил началник и съдия, него Бог чрез ръката на ангела, който му се яви в бодливия храст, изпрати и за началник, и за избавител. Той ги изведе, като върши чудеса и знамения в Египет, в Червено море и в пустинята през тези 40 години. Този е същият Мойсей, който каза на израелтяните: Бог ще ви издигне от братята ви пророк, както издигна и мен. Това е онзи, който е бил сред събранието в пустинята заедно с ангела, който му говореше на Синайската планина, както и с бащите ни, който и прие животворни думи да ги предаде на нас, когато нашите бащи не искаха да послушат, но го отхвърлиха и в сърцата си се върнаха назад в Египет, като казаха на Аарон: направи ни богове, които да ходят пред нас, защото този Мойсей, който ни изведе от египетската земя, не знаем какво му стана. И през онези дни те си направиха теле и принесоха жертва на идола и се веселиха с това, което техните ръце бяха направили. Затова Бог се отвърна от тях и ги предаде да служат на небесното воинство, както е писано в книгата на пророците: Доми Израелев, на мен ли принасяхте заклани животни и жертви 40 години в пустинята? Напротив, носехте скинията на Молох и звездата на бога Рефан, изображенията, които си направихте, за да им се кланяте. Затова ще ви преселя оттатък в Вавилон. Скинията на свидетелството беше с бащите ни в пустинята, според както заповяда онзи, който каза на Мойсей да я направи по образеца, който бе видял, която нашите бащи по реда си приеха и внесоха с Исус Навин във владенията на народите, които Бог изгони пред нашите бащи. И така стоеше до дните на Давид, който придоби Божието благоволение и поиска да намери обиталище за Якововия Бог, а Соломон му построи дом. Но Всевишният не обитава в ръкотворни храмове, както казва пророкът: небето ми е престол, а земята е мое подножие. Какъв дом ще построите за мен, казва Господ, или какво е мястото за моя покой? Не направи ли моята ръка всичко това? Твърдоглави и с необрязано сърце и уши, вие винаги се противите на Святия Дух, както правиха бащите ви, така правите и вие. Кого от пророците не гониха бащите ви, а при това ги избиха онези, които предизвестиха за идването на този праведник, на когото вие сега станахте предатели и убийци? Вие, които приехте закона чрез ангелско служение и не го опазихте, а като слушаха това, сърцата им се късаха от яд и те скърцаха с зъби към него. А Стефан, изпълнен със Святия Дух, погледна към небето и видя Божията слава и Исус, стоящ отдясно на Бога, и каза: ето виждам небесата отворени и човешкия син, който стои отдясно на Бога. Но те, като изкрещяха със силен глас, запушиха си ушите и като един се нахвърлиха върху него, и като го изтласкаха вън от града, хвърляха камъни по него. И свидетелите сложиха дрехите си при краката на един млад мъж на име Савел и хвърляха камъни върху Стефан, който призоваваше Христа с думите: Господи Исусе, приеми духа ми. И като коленичи, извика със силен глас: Господи, не им считай това за грях. И като каза това, заспа. А Савел одобряваше убиването му. И в същия ден се повдигна голямо гонение против църквата в Йерусалим. И те всички, с изключение на апостолите, се разпръснаха по юдейските и самарийските околии. И някои благочестиви човеци погребаха Стефан и ридаха за него твърде много. А Савел опустошаваше църквата, като влизаше във всяка къща и извличаше мъже и жени и ги пращаше в тъмница. А тези, които се бяха разпръснали, обикаляха и разгласяваха благовестието. Така Филип слезе в град Самария и им проповядваше Христос. И множествата единодушно внимаваха в това, което Филип им говореше, като слушаха всичко и виждаха знаменията, които вършеше, защото нечистите духове, като викаха със силен глас, излизаха от мнозина, обладани от тях, и мнозина парализирани и куци бяха изцелени,
така че настана голяма радост в онзи град. А имаше отпреди това в града един човек на име Симон, който като представяше себе си за някаква велика личност, правеше магии и смайваше населението на Самария. Той привличаше вниманието на всички, от малък до голям, и хората казваха: «Този е така наречената велика Божия сила», и внимаваха в неговите думи, понеже доста време ги беше очудвал с магиите си. Но когато повярваха на Филип, който благовестваше Божието царство и името на Исус Христос, кръщаваха се мъже и жени. И самият Симон повярва, и като се кръсти, постоянно придружаваше Филип и се удивляваше, като гледаше, че стават знамения и велики дела. А апостолите, които бяха в Ерусалим, като чуха, че Самария приела Божието учение, пратиха им Петър и Йоан, които като слязоха, помолиха се за тях, за да приемат Святия Дух, защото той не беше слязал още на нито един от тях, а само бяха кръстени в името на Исус Христос. Тогава апостолите полагаха ръце на тях и те приемаха Святия Дух. А Симон, като видя, че с полагането на апостолските ръце се даваше Святия Дух, предложи им пари, като казваше: «Дайте и на мен тази сила, така че на когото положа ръце, да приема Святия Дух». А Петър му каза: «Парите ти да погинат заедно с теб, защото си помислил да придобиеш Божия дар с пари. Ти нямаш нито участие, нито дял в тази работа, защото сърцето ти не е право пред Бога. Затова покай се от това твое нечестие и моли се на Господа, дано ти се прости този помисъл на сърцето ти, понеже виждам, че си изпълнен с горчива жлъч и си вързан в неправда». А Симон в отговор каза: «Молете се вие на Господа за мен, да не ме постигне нищо от онова, което казахте». А те, след като засвидетелстваха и разгласяваха Господното учение, върнаха се в Ерусалим, като по пътя проповядваха благовестието в много самарийски села. А ангел от Господа говори на Филип, като каза: «Стани, тръгни на юг по пътя, който слиза от Ерусалим през пустинята за Газа». И той стана и отиде. И ето човек от Етиопия, евнух, велможа на етиопската царица Кандакия, който беше поставен на цялото й съкровище и беше дошъл в Ерусалим да се поклони, навръщане седеше в колесницата си и четеше книгата на пророк Исаия. А духът каза на Филип: «Приближи се и придружи тази колесница». И Филип се завтече и го чу, като четеше книгата на пророк Исаия, и каза: «Ами разбираш ли каквото четеш?» А той отговори: «Как да разбера, ако не ме опъти някой?» И помоли Филип да се качи и да седне при него. А мястото от писанието, което четеше, беше това: «Като овца бе заведен на клане, и както агне пред стригача си не издава глас, така не отвори устата си. В унижение той бе лишен от правосъдие, а неговия род кой ще го опише? Защото животът му се отнема от земята». И евнухът заговори и каза на Филип: «Кажи ми, моля ти се, за кого казва това пророкът? За себе си ли или за някой друг?» А Филип отвори уста и като започна от това писание, благовести му Исус. И като вървяха по пътя, стигнаха до вода, и евнухът каза: «Ето вода, какво ми пречи да се кръстя?» И Филип каза: «Ако вярваш с цялото си сърце, можеш». А той в отговор каза: «Вярвам, че Исус Христос е Божият син». Тогава заповяда да се спре колесницата и двамата, Филип и евнухът, влязоха във водата, и той го кръсти. А когато излязоха от водата, Господният дух грабна Филип и евнухът вече не го видя и радостен продължи пътя си. А Филип се озова в Азот и като преминаваше, проповядваше благовестието по всички градове, докато стигна в Кесария. А Савел, като дишаше още заплахи и убийство срещу Господните ученици, отиде при първосвещеника и поиска от него писма до синагогите в Дамаск, така че ако намери някого да следва това учение, мъже или жени, да ги докара вързани в Ерусалим. И на отиване, като наближаваше Дамаск, внезапно блесна около него светлина от небето. И като падна на земята, чу глас, който му каза: «Савле, Савле, защо ме гониш?» А той каза: «Кой си ти, Господи?» А той отговори: «Аз съм Исус, когото ти гониш, но стани, влез в града и ще ти кажа какво трябва да правиш». А мъжете, които го придружаваха, стояха като вцепенени, понеже чуха гласа, а не видяха никого. И Савел стана от земята
И когато отвори очите си, не виждаше нищо. И като го водиха за ръка, въведоха го в Дамаск. И прекара 3 дни без да вижда и не яде, ни топи. А в Дамаск имаше един ученик на име Анания. И Господ му каза във видение: Анания. А той каза: Ето ме, Господи. И Господ му каза: Стани и иди на улицата, която се нарича Права, и попитай в къщата на Юда за един търсянин на име Савел, защото ето той се моли. И е видял един човек на име Анания да влиза и да полага ръце на него, за да прогледне. Но Анания отговори: Господи, чул съм от мнозина за този човек, колко зло е направил на Твоите светии в Йерусалим. И тук имал власт от главните свещеници да върже всички, които призовават Твоето име. А Господ му каза: Иди, защото той ми е съд, избран да разгласява моето име пред народи и царе и пред израелтяните, защото аз ще му покажа колко много трябва да пострада за моето име. И така Анания отиде и влезе в къщата, и като положи ръце на него, каза: Брате Савле, Господ ме изпрати, същият Исус, който ти се яви на пътя, по който ти идваше, за да прогледнеш и да се изпълниш със Святия Дух. И веднага сякаш люспи паднаха от очите му, и той прогледна, и стана и се кръсти. А като похапна, доби сила и остана няколко дни с учениците в Дамаск. И почна веднага да проповядва по синагогите, че Исус е Божият Син. И всички, които го слушаха, се удивляваха и казваха: Не е ли този, който в Йерусалим съсипвал тези, които призовавали това име, и е дошъл тук, за да закара такива вързани при главните свещеници? А Савел се изпълваше с все повече сила и хвърляше в смут юдеите, които живееха в Дамаск, като доказваше, че този Исус е Христос. И когато се минаха доста дни, юдеите се наговориха да го убият, но техният заговор стана известен на Савел, и те даже дебнеха край портите денем и нощем, за да го убият. Но учениците му го взеха през нощта и го свалиха през стената, като го спуснаха с кош. И когато дойде в Йерусалим, той се стараеше да дружи с учениците, но всички се бояха от него, понеже не вярваха, че е ученик. Но Варнава го взе и го доведе при апостолите и им разказа как бил видял Господа по пътя и че му е говорил, и как в Дамаск дразновено проповядвал в името на Исус. И той излизаше и влизаше с тях в Йерусалим, като дразновено проповядваше в Господнето име. И говореше и се препираше с гръцките юдеи, а те търсиха случай да го убият. Но братята, като разбраха това, заведоха го в Кесария и го изпратиха в Тарс. И така, по цяла Юдея, Галилея и Самария, църквата имаше мир и се назидаваше, и като ходеше в страх от Господа и в утехата на Святия Дух, се умножаваше. И Петър, като обикаляше всички вярващи, слезе и до светиите, които живееха в Лида. И там намери един човек на име Еней, който беше налегло от 8 години, понеже беше парализиран. И Петър му каза: Еней, Исус Христос те изцелява, стани, оправи леглото си. И той веднага стана. И всички, които живееха в Лида и в Саронското поле, го видяха и се обърнаха към Господа. А в Йопия имаше една последователка на име Тавита, което значи Сарна. Тази жена вършеше много добри дела и благодеяния, и през тези дни тя се разболя и умря, и като я окъпяха, положиха в една горна стая. И понеже Лида беше близо до Йопия, учениците, като чуха, че Петър бил там, изпратиха до него 2 души да го помолят: «Не се бави да дойдеш при нас». И Петър стана и отиде при тях, и като дойде, заведоха го в горната стая, и всички вдовици стояха около него и плачеха, и му показаха многото ризи и дрехи, които правеше Сарна, докато беше с тях. А Петър изкара всички навън, коленичи и се помоли. Обърна се към тялото и каза: «Тавита, стани!» И тя отвори очите си и като видя Петър, седна. И той подаде ръка и я изправи. И после повика светиите и вдовиците и им я представи жива. И това стана известно по цяла Йопия, и мнозина повярваха в Господа. А Петър остана дълго време в Йопия у един кожар Симон. Имаше в Кесария един човек на име Корнилий, стотник от така наречения италийски полк. Той беше благочестив и се боеше от Бога с целия си дом. Раздаваше много милостини на хората и непрестанно се молеше на Бога.
Около деветия час през деня той видя ясно във видение един ангел от Бога, който влезе при него и му каза: «Корнили!» А той, като се взря в него, уплашен, каза: «Какво има, Господи?» И ангелът му каза: «Твоите молитви и твоите милостини се издигнаха пред Бога за спомен. И сега изпрати човеци в Йопия да повикат Симон, когато наричат още Петър. Той гостува у един кожар Симон, чиято къща е край морето. Той ще ти каже какво трябва да правиш». И като си отиде ангелът, който му говореше, той повика двама от слугите си и един благочестив войник от тези, които редовно му служиха, и като им разказа всичко, прати ги в Йопия. А на следващия ден, когато те пътуваха и наближаваха града, около шестия час, Петър се качи на покрива на къщата да се помоли, и като огладня, поиска да яде, но докато приготвяха, той се отнесе духом и видя небето отворено и някакъв съд да слиза като голямо платнище, спускано за четирите краища към земята. В него имаше всякакви земни четири краки, зверове и небесни птици. И дойде глас към него: «Стани, Петре, заколи и яш». А Петър каза: «В никакъв случай, Господи, защото никога не съм ял нищо мръсно и нечисто». И пак дойде към него втори път глас: «Което Бог е очистил, ти не го смятай за мръсно». И това стана три пъти, след което съдът се вдигна веднага на небето. А докато Петър беше в недоумение какво значеше видението, което бе видял, ето изпратените от Корнили човеци, като бяха разпитали за Симоновата къща, застанаха пред вратата и като повикаха отвън, попитаха: «Тук ли гостува Симон, когато наричат Петър?» И докато Петър още размишляваше за видението, духът му каза: «Ето трима човека те търсят. Стани, слез и иди с тях и никак не се съмнявай, защото аз съм ги изпратил». И така Петър слезе при човеците и каза: «Ето аз съм онзи, когато търсите. Защо дойдохте?» А те казаха: «Стотникът Корнили, човек праведен и който се бои от Бога и е с добро име между целия юдейски народ, бе уведомен от Бога чрез един свят ангел да те повика в своя дом и да чуе думи от теб». Тогава той ги покани вътре и ги нагости. И на сутринта той стана и излезе с тях, а някои от братята от Йопия го придружиха. И на другия ден влязоха в Кесария, а Корнили ги чакаше, като беше свикал роднините си и близките си приятели. И когато Петър влезе, Корнили го посрещна, падна пред него и се поклони. А Петър го вдигна, като каза: «Стани! И аз самият съм човек». И като разговаряше с него, той влезе и намери мнозина събрани и каза им: «Вие знаете колко е незаконно за юдеин да се събира или да дружи с другоплеменник. Бог обаче ми показа, че не бива да наричам никого мръсен или нечист. Затова, щом ме повикахте, дойдох без да възразявам. И така, питам ви, защо ме повикахте?» И Корнилий каза: «Преди 4 дни прекарвах деветия час в молитва у дома, и ето пред мен застана човек със светло облекло, който каза: „Корнилий, твоята молитва е чута и твоите милостини се помнят пред Бога. А сега прати в Йопия да повикат Симон, когато наричат Петър. Той гостува в дома на един кожар Симон край морето. Той като дойде, ще ти говори. И така на часа пратих до теб и ти си направил добре, че дойде. И така ние всички присъстваме тук пред Бога, за да чуем всичко, което ти е заповядано от Господа». А Петър отвори уста и каза: «Наистина виждам, че Бог не гледа на лице, но във всеки народ онзи, който се бои от него и върши правото му, е угоден. Словото, което той изпрати на израелтяните и им благовестяваше мир чрез Исус Христос, който е Господар на всички, това слово вие знаете, което след кръщението, проповядвано от Йоан, се разпространи по цяла Юдея, като започна от Галилея, как Бог помаза със Святия Дух и със сила Исус от Назарет, който обикаляше да прави благодеяния и да изцелява всички угнетявани от дявола, защото Бог беше с него. И ние сме свидетели на всичко, което извърши той и в юдейската земя и в Ерусалим, когато те убиха, като го повесиха на дърво. Него Бог възкреси на третия ден и му даде да се яви не на целия народ, а на нас, предварително избраните от Бога свидетели, които ядохме и пихме с него, след като възкръсна от мъртвите.
и ни заповяда да проповядваме на народа и да свидетелстваме, че Той е определеният от Бога съдия на живите и мъртвите. За Него свидетелстват всички пророци, че всеки, който повярва в Него, ще получи чрез Неговото име прощение на греховете си. Докато Петър още говореше тези думи, Святия Дух слезе на всички, които слушаха Словото. И обрязаните вярващи, които бяха дошли с Петър, се смаяха, че дарът на Святия Дух се изляе на язичниците, защото ги чуваха да говорят чужди езици и да величаят Бога. Тогава Петър проговори: «Може ли някой да забрани водата, за да не се кръстят тези, които приеха Святия Дух, както и ние, и заповяда да бъдат кръстени в името на Исус Христос?» Тогава му се примолиха да остане няколко дни от тях. И апостолите и братята, които бяха в Юдея, чуха, че язичниците приели Божието Слово. И когато Петър влезе в Йерусалим, онези, които бяха от обрязаните, го укоряваха, като казваха: «При необрязани човеци си влизал и си ял с тях». А Петър започна и им изложи подред станалото, като им каза: «Аз бях в молитва в град Йопия и отнесен духом видях видение. Един съд, като голямо платнище, слизаше спускан за четирте краища от небето и стигна дори до мен. В него, като се вгледах и разсъждавах, видях земните четири краки, зверове и влечуги и небесни птици. Чух още и глас, който ми каза: „Стани, Петре, заколи и яш“. Но аз казах: „В никакъв случай, Господи, защото никога не е влизало в устата ми нещо мръсно или нечисто“. Обаче отново глас от небето отвърна: „Което Бог е очистил, ти не го смятай за мръсно“. Това стана три пъти, след което всичко се отдръпна пак на небето. И ето в същия час трима човеци, изпратени от Кесария до мен, пристигнаха пред къщата, в която бяхме. И духът ми каза да отида с тях и никак да не правя разлика между човеците. А с мен дойдоха и тези шестима братя и влязохме в къщата на човека. И той ни разказа как видял ангела да стои в къщата му и да казва: „Прати хора в Йопия да повикат Симон, когато наричат Петър. Той ще ти каже думи, чрез които ще се спасиш ти и целият ти дом“. И когато започнах да говоря, Святият Дух слезе на тях, както и на нас отначало. Тогава си спомних думите на Господа, как каза: „Йоан е кръщавал с вода, а вие ще бъдете кръстени със Святия Дух“. И така, ако Бог даде същия дар и на тях, когато повярваха в Господ Исус Христос, както и на нас, кой бях аз, че да попреча на Бога? Като чуха това, те престанаха да възразяват и славеха Бога, като казваха: „И на езичниците Бог даде покаяние за живот“. А в онези дни, разпръснатите от гонението, което стана при убийството на Стефан, пътуваха до Финикия, Кипър и Антиохия, като на никой друг не възвестяваха словото, освен на юдеите. Обаче между тях имаше някои кипърци и киринейци, които като пристигнаха в Антиохия, говориха и на гърците, като благовестяваха Господ Исус. Господнята ръка беше с тях и голям брой хора повярваха и се обърнаха към Господа. И стигна известие за тях до ушите на църквата в Йерусалим, и те изпратиха Варнава в Антиохия, който като дойде и видя делото на Божията благодат, зарадва се и увещаваше всички да постоянстват в Господа с непоколебимо сърце, понеже той беше добър човек, пълен със Святия Дух и с вяра, и значително множество се прибави към Господа. Тогава той отиде в Тарс да търси Савел, и като го намери, доведе го в Антиохия, и като се събраха в църквата, цяла година получаваха значително множество. И първо в Антиохия учениците се нарекоха християни, и през тези дни слязоха пророци от Йерусалим в Антиохия. Един, от които на име Агав, стана и обяви чрез духа, че ще настане голям глад по цялата земя, какъвто и стана в дните на Клавди. Затова учениците наредиха да изпратят всеки според състоянието си помощ на братята, които живееха в Юдея, което и направиха, и я изпратиха до презвитерите чрез ръката на Варнава и Савел. Около това време цар Ирод сложи ръка на някой от църквата, за да им стори зло. Уби с меч Йоановия брат Яков, и като видя, че това се понрави на юдеите, той освен това хвана и Петър. Това беше през дните на безквасните хлябове. И като го задържа, хвърли го в тъмница и го предаде на четири четворги войници да го пазят, с намерение да го изведе пред народа след Пасхата. И така, те пазиха Петър в тъмницата,
а църквата принасяше пред Бога усърдна молитва за него. И през същата нощ, когато Ирод щеше да го изведе, Петър спеше между двама войници, окован с две вериги, и стражари пред вратата охраняваха тъмницата. И ето един ангел от Господа застана до него и светлина осия килията. И като побутна Петър по ребрата, разбуди го и му каза: «Ставай бързо!» И веригите паднаха от ръцете му. И ангелът му каза: «Опаши се и обуй сандалите си!» И той направи така. Тогава му каза: «Обличи дрехите си и ела след мен!» И Петър излезе и го следваше, без да знае, че извършеното от ангела е действителност, а си мислеше, че вижда видение. А като преминаха първата и втората стража, дойдоха до желязната порта, която води в града, и тя им се отвори сама. И като излязоха през нея, изминаха една улица, и ангелът веднага се оттегли от него. А Петър, когато дойде на себе си, каза: «Сега наистина зная, че Господ изпрати ангела си и ме избави от ръката на Ирод и от всичко, което юдейският народ очакваше». И като поразмисли, дойде при къщата на Мария, майката на Йоан, когато наричаха Марко, където бяха събрани мнозина да се молят. И когато похлопа на вратичката в портата, една слугиня на име Рода излезе да разбере кой е. И щом позна гласа на Петър, от радост не отвори портата, а се завтече и извести, че Петър стои пред портата. А те й казаха: «Ти си луда!» Но тя настояваше, че това, което им казва, е вярно. Тогава й казаха: «Това е неговият ангел!» А Петър продължаваше да хлопа и като отвориха, видяха го и се смаяха. А той им помаха с ръка да мълчат и им разказа как го изведе Господ от тъмницата. И като им каза: «Известете за това на Яков и братята», излезе и отиде на друго място. А като се съмна, сред войниците настана немалък смут, какво ли се е случило с Петър. А Ирод, като го потърси и не го намери, разпита стражарите и заповяда да бъдат предадени на смърт. И слезе от Юдея в Кесария и там живееше. А Ирод беше много разгневен от тирците и сидонците, и те дойдоха заедно при него, и като спечелиха на своя страна власт, който се грижеше за царските покой, молиха за помирение, защото тяхната област се изхранваше от царската. И в един определен ден Ирод, облечен в царски одежди, седна на престола и държа реч пред тях. А народът извика: «Глас Божий, а не човешки!» И понеже не въздаде слава на Бога, в същия миг един ангел от Господа го порази и беше изяден от черви и умря. А Божието слово нарастваше и се разпространяваше. И Варнава и Савел, като свършиха службата си, върнаха се от Йерусалим в Антиохия и взеха със себе си Йоан, когато наричаха Марко. А в Антиохийската църква имаше пророци и учители. Варнава, Симеон, наречен Нигер, киренеецът Луций, Манаин, който беше възпитан заедно с четвъртовластника Ирод, и Савел. И като служиха на Господа и постиха, Святия Дух каза: «Отделете ми Варнава и Савел за работата, на която съм ги призовал». Тогава, като постиха и се помолиха, положиха ръце на тях и ги изпратиха. И така, те, изпратени от Святия Дух, слязоха в Селевкия и оттам отплуваха за Кипър. И когато бяха в Саламин, проповядваха Божието Слово в юдейските синагоги, и имаха Йоан за свой прислужник. И като преминаха целия остров до Пафос, намериха някой си магиосник, лъжепророк и юдеин на име Вари Исус, който беше с управителя Сергий Павел, един разумен човек. Той последният повика Варнава и Савел и поиска да чуе Божието слово. Но магиосникът Илима, защото така се превежда името му, им се противеше и се стараеше да отвърне управителя от вярата. Но Савел, който се наричаше и Павел, изпълнен със Святия Дух, се вгледа в него и каза: «О, ти пълен със всякакво коварство и със всякакво лукавство, сине дяволски, враг на всичко, което е право, няма ли да престанеш да изкривяваш правите пътища на Господа? И сега ето Господнята ръка е върху теб, ти ще ослепееш и няма да виждаш слънцето за известно време». И в същия миг падна върху него тъма и мрак, и той се луташе, като търсеше някой да го води за ръка. Тогава управителят, като видя станалото, повярва, смаян от Господнето учение. А Павел и спътниците му, като отплуваха от Пафос, дойдоха в Перга Памфилийска, а Йоан се отдели от тях и се върна в Йерусалим.
А те тръгнаха от Перга и пристигнаха в Антиохия Писидийска, и в съботния ден влязоха в синагогата и седнаха. И след прочитането на закона и пророците, началниците на синагогата пратиха до тях да им кажат: «Братя, ако имате някоя увещателна дума за народа, кажете». Така Павел стана, помаха с ръка и каза: «Израелтяни, и вие, които се боите от Бога, слушайте! Бог на този израелски народ избра бащите ни и издигна народа, когато престояваха в египетската земя, и с издигната ръка ги изведе от нея, и за около 40 години ги води и храни в пустинята, и като изтреби 7 народа в хананската земя, раздели им тяхната земя, за да им бъде наследство за около 450 години. След това им даваше съдии до пророк Самуил. После поискаха цар, и Бог им даде Саул, син на Кис, мъж от Вениаминовото племе, за 40 години, и него като отстрани издигна им за цар Давид, за когото свидетелства, като каза: «Намерих Давид, Есеевия син, човек според сърцето ми, който ще изпълни цялата ми воля. От неговото потомство Бог според обещанието си издигна на Израел Спасител Исус, след като Йоан преди неговото идване беше проповядвал кръщението за покаяние на целия Израелев народ. И като свършваше попрището си, Йоан казваше: „Кой си мислите, че съм аз? Не съм онзи, когато очаквате, но ето след мен иде един, на когото не съм достоен да развържа обувките на краката. Братя, синове от Аврамовия род и онези измежду вас, които се боят от Бога, на нас бе изпратена вестта на това спасение, защото жителите на Йерусалим и техните началници, като не го познаха и без да разберат пророческите думи, които се прочитат всяка събота, изпълниха ги, като го осъдиха, без да намерят в него нищо достойно за смърт. Те настояваха пред Пилат да го погуби. И когато изпълниха всичко, което беше писано за него, снеха го от дървото и го положиха в гроб. Но Бог го възкреси от мъртвите, и той в продължение на много дни се явяваше на тези, които бяха дошли с него от Галилея в Йерусалим, които сега са свидетели за него пред народа. И ние ви донесохме блага вест за обещанието, дадено на бащите ни, че Бог го изпълни спрямо техните деца, като възкреси Исус, както е писано и във втория псалом: „Ти си мой син, аз днес те родих“, а че го е възкресил от мъртвите, за да не се връща никога повече в тление, казва така: „Ще ви дам верните милости, обещани на Давид“, защото и в друг псалом казва: „Няма да оставиш твоя святия да види изтление“, защото Давид, след като беше послужил на Божието намерение, в своето поколение заспа и бе положен при бащите си и видя тление, а този, когато Бог възкреси, не видя тление. И така, братя, нека ви бъде известно, че чрез него се проповядва на вас прощение на греховете и че всеки, който вярва, се оправдава чрез него от всичко, от което не сте могли да се оправдаете чрез Моисеевия закон. Затова внимавайте, да не би да ви постигне казаното от пророците: „Погледнете презрители, изумете се и погинете, защото аз ще извърша едно дело във вашите дни, дело, което никак няма да повярвате, дори и да ви го разкаже някой“. Когато си излизаха от юдейската синагога, езичниците ги молиха да им се проповядват тези думи и следващата събота. И когато се разотиде синагогата, мнозина от юдеите и от благочестивите прозилити тръгнаха след Павел и Варнава, които като беседваха с тях, увещаваха ги да постоянстват в Божията благодат. На следващата събота се събра почти целият град да чуе Божието слово. А юдеите, като видяха множествата, изпълниха се с завист, опровергаваха това, което говореше Павел, и хулиха. Но Павел и Варнава говориха дразновено и казаха: „Нужно беше да се проповядва първо на вас Божието слово, но понеже го отхвърляте и смятате себе си недостойни за вечния живот, ето, обръщаме се към езичниците, защото така ни заповяда Господ, като каза: „Поставихте за светлина на народите, за да бъдеш спасение до края на земята“. И езичниците, като слушаха това, радваха се и славяха Божието учение и повярваха всички, които бяха отредени за вечния живот. И Господнето учение се разпространяваше по цялата тази страна, а юдеите подбудиха на Божните високопоставени жени и градските първенци, и като повдигнаха гонение против Павел и Варнава, изгониха ги от пределите си. А те оттърсиха против тях праха от краката си и дойдоха в Икония.
а учениците се изпълниха с радост и със Святия Дух. А в Икония те влязоха заедно в юдейската синагога и така говориха, че повярваха голямо множество юдеи и гърци. А непокорните на Божието учение юдеи подбудиха и раздразниха духовете на езичниците против братята. Но те останаха там доста време и дразновено говориха за Господа, който свидетелстваше за словото на своята благодат, като даваше да стават знамения и чудеса чрез техните ръце. И множеството в града се раздвои. Едни бяха с юдеите, други с апостолите. И когато се породи стремеж в езичниците и юдеите с началниците им да ги опозорят и да ги убият с камъни, те научиха и избягаха в ликаонските градове Листра и Дервия и в околните им места. И там проповядваха благовестието. А в Листра седеше някой си човек, немощен в краката, кут с порождение, който никога не беше ходил. Той слушаше Павел, като говореше. А Павел, като се взря в него и видя, че има вяра да бъде изцелен, каза със силен глас: «Стани на краката си!» И той скочи и ходеше. А народът, като видя какво извърши Павел, извика със силен глас, като казваше на ликонски: «Боговете, оприличени на човеци, са слезли при нас!» И наричаха Варнава Зевс, а Павел Хермес, понеже той беше главният говорител. И жрецът при Зевсовото капище, което беше пред града, доведе телета и донесе венци при портите, и заедно с народа се канеше да принесе жертва. Като чуха това, апостолите Варнава и Павел раздряха дрехите си, скочиха всред народа и извикаха: «О, мъже, защо правите това? И ние сме човеци със същото естество като вас и ви благовестяваме да се обърнете от тези суети към живия Бог, който е направил небето, земята, морето и всичко, което има в тях, който през миналите поколения е оставил всички народи да ходят по своите пътища, макар и да не е преставал да свидетелства за себе си, като е правил добрини и ви е давал от небето дъждове и плодоносни времена и е пълнил сърцата ви с храна и веселба». И като казаха това, те едва възпряха множествата да ни им принасят жертва. Между това, дойдоха юдеи от Антиохия и Икония, които убедиха народа, и като прибиха Павел с камъни, извлякоха го извън града, като мислеха, че е умрял. А когато учениците още стояха около него, той стана и влезе в града и на сутринта отиде с Варнава в Дервия. И след като проповядваха благовестието в този град и придобиха много ученици, върнаха се в Листра, Икония и Антиохия и утвърждаваха душите на учениците, като ги увещаваха да постоянстват във вярата и ги учиха, че през много скърби трябва да влезем в Божието царство. И след като им ръкоположиха презвитери във всяка църква и се помолиха с пост, препоръчаха ги на Господа, в когото бяха повярвали. И като минаха през Писидия, дойдоха в Памфилия и проповядваха учението в Перга и слязоха в Аталия. Оттам отплуваха за Антиохия, откъдето бяха препоръчани на Божията благодат за делото, което бяха извършили. И като пристигнаха и събраха църквата, те разказаха всичко, което Бог беше извършил чрез тях и как беше отворил врата за езичниците, за да повярват, и прекарваха там доста време с учениците си. А някои слязоха от Юдея и учиха братята, като казваха: «Ако не се обрежете според Моисеевия обряд, не можете да се спасите». И така, като се получиха немалко противоречия и спорове между тях и Павел и Варнава, братята наредиха Павел и Варнава и някои други от тях да отидат по този въпрос в Ерусалим при апостолите и презвитерите. И те, изпратени от църквата, минаваха през Финикия и през Самария, като разказваха за обращението на езичниците и доставяха голяма радост на всички братя. А като стигнаха в Ерусалим, бяха приети от църквата и от апостолите и презвитерите и разказваха всичко, което беше извършил Бог чрез тях. Но някои от повярвалите сред фарисейската секта станаха и казаха: «Нужно е да се обрязват езичниците и да им се заръча да пазят Моисеевия закон». Тогава апостолите и презвитерите се събраха да разискват този въпрос. И след много разисквания Петър стана и им каза: «Братя, вие знаете, че в първите дни Бог избра между вас мен, така че езичниците чрез моите уста да чуят евангелското учение и да повярват. И сърцеведецът Бог им засвидетелства своята милост, като даде и на тях Святия Дух, както и на нас.
и не направи никаква разлика между нас и тях, като очисти сърцата им чрез вяра. Ако е тъй, сега защо изпитвате Бога, за да налагате на шията на учениците хомот, който нито бащите ни, нито ние можем да носим? Но ние вярваме, че ще се спасим чрез благодата на Господ Исус, също както и те. Тогава цялото множество млъкна и слушаше Варнава и Павел да разказват какви знамения и чудеса Бог беше извършил чрез тях между езичниците. И след като те свършиха да говорят, Яков взе думата и каза: «Братя, послушайте мен. Симон обясни как Бог най-напред посети езичниците, за да вземе измежду тях хора за своето име. Това е в съгласие и с думите на пророците, както е писано. След това ще се върна и пак ще издигна падналата Давидова скиния и ще съградя наново развалините и ще изправя, за да потърсят Господа останалите от човеците и всичките народи, които се наричат с името ми, казва Господ, който прави това да е известно от века. Затова аз съм на мнение да не отекчаваме тези от езичниците, които се обръщат към Бога, а да им пишем да се въздържат от оскверняване чрез идоли, чрез блудство и чрез яденето на удушени животни и кръв. Защото още от старо време по всички градове е имало такива, които са проповядвали Моисеевия закон, който се прочита всяка събота в синагогите. Тогава апостолите и презвитерите с цялата църква намериха за добре да изберат помежду си мъже и да ги пратят в Антиохия с Павел и Варнава, а именно Юда, наречен Варсава, и Сила, изтъкнати между братята. И писаха им по тях следното: от апостолите и по-старите братя, поздрав до братята, които са от езичниците в Антиохия, Сирия и Киликия. Понеже чухме, че някои, които са излезли от нас, са ви смутили с думите си и са разстроили душите ви, като ви казват да се обрязвате и да пазите закона, без да са приели заповед от нас, то ние, като дойдохме до единодушие, намерихме за добре да изберем мъже и да ги пратим до вас заедно с любимите ни Варнава и Павел, човеци, които изложиха живота си на опасност за името на нашия Господ Исус Христос. И така, изпращаме Юда и Сила да ви съобщят и телосно същите неща, защото се видя добре на Святия Дух и на нас да не ви налагаме никое друго бреме, освен следните необходими неща: да се въздържате от ядене на идоложертвено, кръв и удушени животни, също и от блудство, от които, ако се пазите, ще направите добре. Здравейте! И така изпратените слязоха в Антиохия и като събраха всички вярващи, дадоха им посланието. И те, като го прочетоха, зарадваха се за успокоението, което им даваше. А Юда и Сила, които бяха и сами пророци, увещаваха братята с много думи и ги утвърдиха. А след като престояха там известно време, братята ги оставиха с мир да се върнат при онези, които ги бяха изпратили. Но Сила намери за добре да остане още там. А Павел и Варнава останаха в Антиохия и заедно с мнозина други поучаваха и проповядваха Господнето учение. А след няколко дни Павел каза на Варнава: «Да се върнем сега по всички градове, където сме проповядвали Господнето учение, и да нагледаме как са братята». И Варнава беше на мнение да вземат със себе си Йоан, наречен Марко. А Павел не намираше за добре да вземат със себе си този, който се беше отделил от тях още от Памфилия, и не отиде с тях на делото. И така възникна разпра помежду им, така че те се отделиха един от друг. И Варнава взе Марко и отплаваха за Кипър. А Павел се избра Сила и тръгна, препоръчан от братята на Господната благодат, и минаваше през Сирия и Киликия и утвърждаваше църквите. После пристигна и в Дервия и Листра, и ето там имаше един ученик на име Тимотей, син на една повярвала еврейка, а баща му беше грък. Този ученик имаше характер, одобрен от братята в Листра и Икония. Него Павел пожела да води със себе си, затова го взе и го обряза заради юдеите, които бяха по онези места, понеже всички знаеха, че баща му беше грък. И като ходиха по градовете, предаваха им наредбите, определени от апостолите и презвитерите в Ерусалим, за да ги пазят. Така църквите се утвърждаваха във вярата и от ден на ден се умножаваха числено. И апостолите преминаха фригийската и галатийската земя, като им бе забранено от Святия Дух да проповядват Словото в Азия. И като дойдоха до Мизия, опитаха се да отидат в Витиния, но Исусовия Дух не им позволи. И така
като отминаха Мизия, слязоха в Троада. И през нощта на Павел се яви видение. Един македонец стоеше и му се молеше, като казваше: «Ела в Македония и ни помогни». И като видя видението, веднага потърсихме случай да отидем в Македония, като дойдохме до заключение, че Бог ни призовава да проповядваме благовестието на тях. И така, като отплавахме от Троада, отправихме се право към Самотраки, а на следващия ден към Неапол и оттам към Филипи, който е главният град на онази част от Македония и римска колония. В този град престояхме няколко дни, а в събота излязохме вън от портата край една река, където предполагахме, че става молитва, и седнахме и говорихме на събраните там жени. И някоя си богобоязлива жена на име Лидия от град Тиатир, продавачка на морави платове, слушаше и Господ отвори сърцето и да внимава в това, което Павел говореше. И като се кръсти тя и дома ти, помоли ни, като каза: «Ако ме признавате за вярна на Господа, влезте в къщата ми и останете». И ни принуди. И един ден, като отивахме на молитвеното място, срещна ни една слугиня, която имаше предсказвателен дух и чрез върчуването си носеше голяма печалба на господарите си. Тя вървеше след Павел и нас и викаше, като казваше: «Тези човеци са слуги на Всевишния Бог, които ви проповядват път за спасение». Това тя правеше много дни наред, а понеже твърде дотегна на Павел, той се обърна и каза на духа: «Заповядвам ти в името на Исус Христос да излезеш от нея». И излезе в същия час. А когато господарите й видяха, че излезе и надеждата им за печалба, хванаха Павел и Сила и ги завлякоха на пазара пред началниците. И като ги изведоха при градските съдии, казаха: «Тези човеци са юдеи и смущават града ни, като проповядват обичаи, които на нас, като римляни, не е позволено да приемаме или да пазим». Тогава тълпата вкупом се надигна против тях, градските съдии им разкъсаха дрехите и заповядаха да ги бият стояги. И като ги биха много, хвърлиха ги в тъмница и заповядаха на началника на тъмницата да ги пази здраво. А той, като получи такава заповед, ги хвърли в по-вътрешната тъмница и стегна добре краката им в клада. Но посред нощ, когато Павел и Сила се молиха с химни на Бога, а затворниците ги слушаха, внезапно стана голям трус, така че основите на тъмницата се поклатиха и веднага всички врати се отвориха и оковите на всички се развързаха. И началникът, когато се събуди и видя тъмничните врати отворени, измъкна меча си и щеше да се убие, като мислеше, че затворниците са избягали. Но Павел извика със силен глас и каза: «Недей прави никакво зло на себе си, защото всички сме тук». Тогава началникът поиска светило, скочи вътре и разтреперан падна пред Павел и Сила и ги изведе навън и каза: «Господа, какво трябва да направя, за да се спася?» А те казаха: «Повярвай в Господ Исус Христос и ще се спасиш ти и домът ти». И говориха Господното учение на него и на всички, които бяха в дома му. И той ги взе в същия час през нощта и им изми раните, и незабавно се кръсти той и домашните му. И като ги заведе в къщата си, сложи им трапеза и повярвал в Бога, зарадва се с целия си дом. А когато се разсъмна, градските съдии пратиха палачите да кажат: «Пусни онези човеци». И началникът съобщи думите на Павел, като каза: «Градските съдии са пратили да ви пуснем, затова сега излезте и си идете с мир». Но Павел им каза: «Биха ни публично, без да сме били осъдени, нас, които сме римляни, и ни хвърлиха в тъмница, и сега тайно ли ни извеждат? Така не става, но те нека дойдат и ни изведат». И палачите съобщиха тези думи на градските съдии, а те, като чуха, че са римляни, оплашиха се, и дойдоха и ги помолиха да бъдат снисходителни, и като ги изведоха, поканиха ги да се отидат от града. А те, като излязоха от тъмницата, влязоха у Лидия и като се видяха с братята, увещаха ги и си заминаха. И като минаха през Амфипол и Аполония, пристигнаха в Солон, където имаше юдейска синагога. И по обичая си Павел влезе при тях и три съботи наред разискваше с тях от писанията, като им поясняваше и доказваше, че Христос трябваше да пострада и да възкръсне от мъртвите, и че този Исус, каза той, когато аз ви проповядвам, е Христос. И някои от тях се убедиха, че това е истината, и се присъединиха към Павел и Сила,
така също голямо множество от набожните гърци и немалко от видните жени. Но юдеите, подбудени от завист, взеха със себе си неколцина лоши мъже от мързеливците по пазара и като събраха тълпа, размиряваха града и нападнаха Ясоновата къща, като търсеха Павел и Сила, за да ги изведат пред народа. Но като не ги намериха, завлякоха Ясон и някой от братята пред градоначалниците и викаха: «Тези, които размириха света, дойдоха и тук». И Ясон ги е приел, и те всички действат против указите на кесаря, като казват, че имал друг цар, Исус. И народът и градоначалниците, като чуха това, се смутиха. Но когато взеха поръчителство от Ясон и от другите, ги пуснаха. А братята незабавно изпратиха Павел и Сила през нощта в Берия. И те, като стигнаха там, отидоха в юдейската синагога. И берианите бяха по-благородни от солунците, защото приеха учението без всякакъв предразсъдък. И всеки ден изследваха писанията да видят дали това е вярно. И така мнозина от тях повярваха, и от почитаемите гъркини и немалко от мъжете. Но солунските юдеи, като разбраха, че и в Берия се проповядва от Павел Божието учение, дойдоха и там и подбудиха и смутиха народа. Тогава братята веднага изпратиха Павел да отиде към морето, а Сила и Тимотей останаха още там. А онези, които придружаваха Павел, го заведоха до Атина и като получиха от него заповед до Сила и Тимотей да дойдат колкото се може по-скоро при него, си заминаха. А докато Павел ги чакаше в Атина, духът му се възмущаваше дълбоко, като гледаше града пълен с идоли. И така разискваше в синагогата с юдеите и с набожните и по пазара всеки ден с онези, които се случаше да среща. Също и някои от епикурейските и стоическите философи се препираха с него и едни казаха: «Какво иска да каже този празнословец?», а други: «Вижда се, че е проповедник на чужди богове, защото проповядваше Исус и Възкресението». И така взеха и го заведоха в Ареопага, като казаха: «Можем ли да знаем какво е това ново учение, което ти проповядваш? Защото донасяш нещо странно до ушите ни. Затова бихме искали да узнаем какво е то». А всички атиняни и чужденци, които живееха там, не си прекарваха времето с нищо друго, освен да разказват или да слушат нещо по-ново. И така Павел застана насред Ареопага и каза: «Атиняни, по всичко виждам, че сте много набожни, защото като минавах и разглеждах предметите, на които се кланяте, намерих и един жертвеник, на който беше написано: „На непознатия Бог“. Тъкмо онзи, на когото се кланяте, без да го познавате, ви проповядвам аз. Бог, който е направил света и всичко, което е в него, като е господар на небето и на земята, не обитава в ръкотворни храмове, нито са му потребни служения от човешки ръце, като че ли има нужда от нещо, понеже той сам дава на всички и живот, и дишане, и всичко. Направил е от една кръв всички човешки народи да живеят по цялото лице на земята, като им е определил отнапред положени времена и пределите на заселищата им, за да търсят Бога, та дано някак биха го попипали и намерили, макар че той не е далеч от всеки един от нас, защото в него живеем, движим се и съществуваме, както и някои от вашите поети са казали, защото дори негов род сме. И така, като сме Божий род, не бива да мислим, че божеството е подобно на злато или на сребро, или на камък, изработен с човешко изкуство и по човешки замисъл. А Бог, без да държи сметка за времената на невежеството, сега заповядва на всички човеци навсякъде да се покаят, защото е назначил ден, когато ще съди света справедливо чрез човека, когото е определил, за което и е дал уверение на всички, като го е възкресил от мъртвите. А като чуха за възкресението на мъртвите, едни се подиграваха, а други казаха: «За този предмет пак ще те слушаме». И така Павел се излезе измежду тях, а някои мъже се присъединиха към него и повярваха, между които беше Дионисий Ареопагит и една жена на име Дамар, и други с тях. След това Павел тръгна от Атина и дойде в Коринт, където намери един юдеин на име Акила, роден в Понт, и неотдавна пристигнал от Италия с жена си Прескила, защото Клавдий беше заповядал всички юдеи да напуснат Рим, и Павел дойде при тях, и понеже имаше същото занятие, седеше от тях и работеха.
защото занятието им беше да правят шатри. И всяка събота той разискваше в синагогата с юдеи и гърци и се стараеше да ги убеждава. А когато Сила и Тимотей слязоха от Македония, Павел беше принуждаван от своя дух да свидетелства на юдеите, че Исус е Христос. Но понеже и те се противяха и хулиха, той отърси дрехите си и каза: «Кръвта ви да бъде на главите ви, аз съм чист от нея, от сега нататък ще отивам между езичниците». И като се премести оттам, дойде в дума на някого си на име Тит Юст, който се кланеше на Бога и чиято къща беше до синагогата. А Крисп, началникът на синагогата, повярва в Господа с целия си дом, и мнозина от коринтияните, като слушаха, вярваха и се кръщаваха. И Господ каза на Павел нощем в видение: «Не бой се, но говори и не млъквай, защото аз съм с теб и никой няма да те нападне и да ти стори зло, защото има много хора в този град». И той преседя там година и 6 месеца и ги получаваше в Божието Слово. А когато Галион беше управител в Ахая, юдеите се вдигнаха единодушно против Павел, доведоха го пред съдилището и казаха: «Този убеждава човеците да се кланят на Бога противно на закона». Но когато Павел щеше да отвори уста, Галион каза на юдеите: «Ако беше въпрос за някоя неправда или грозно злодеяние, о, юдеи, разбира се, би трябвало да ви търпя. Но ако въпросите са за учение, за имена и за вашия закон, гледайте си сами. Аз не искам да съм съдия на такива работи». И ги изпъди от съдилището. Тогава те всички хванаха началника на синагогата с устен и го биха пред съдилището, но Галион не искаше и да знае за това. А Павел, след като престоя там още доста време, се прости с братята и отплава за Сирия. И с него Прискила и Акила, като си остриga главата в Кенхрея, защото имаше оброк. Като стигнаха в Ефес, той ги остави там, а сам влезе в синагогата и разискваше с юдеите. А когато го замолиха да поседи повечко време, той не склони, но се прости с тях и каза: «Ако е Божията воля, пак ще се върна при вас», и отплава от Ефес. И когато слезе в Кесария, отиде в Йерусалим и поздрави църквата, и после слезе в Антиохия. И като поседя там известно време, излезе и обикаляше наред областта Галатия и Фригия и утвърждаваше всички ученици. И някой си юдеин на име Аполос, роден в Александрия, човек учен и силен в писанията, дойде в Ефес. Той беше наставен в Господния път и като беше усърден по дух, говореше и получаваше прилежно за Исус, но познаваше само Йоановото кръщение. Той започна да говори дързостно в синагогата, но Прискила и Акила, като го чуха, прибраха го и му изложиха по-точно Божият път. И когато той се канеше да замине за Ахая, братята го насърчиха и писаха до учениците да го приемат. И той, като дойде, помогна много на повярвалите чрез благодатта, защото силно опровергаваше юдеите, и то публично, като доказваше от писанието, че Исус е Христос. А когато Аполос беше в Коринт, Павел, след като беше минал през горните страни, дойде в Ефес, където намери някои ученици, и им каза: «Приехте ли Святия Дух, като повярвахте?» А те му отговориха: «Даже не сме чули дали има Святи Дух». И каза: «А в какво се кръстихте?» А те казаха: «В Йоановото кръщение». А Павел каза: «Йоан е кръщавал с кръщението на покаяние, като е казвал на народа да вярва в този, който щеше да дойде след него, т.е. в Исус». И като чуха това, кръстиха се в името на Господ Исус. И когато Павел положи ръце на тях, Святия Дух слезе на тях, и говориха други езици и пророкуваха, и те всички бяха около 12 мъже. И той влезе в синагогата, където говореше дързостно, и в разстояние на 3 месеца разискваше с хората и ги увещаваше за неща, които се отнасяха до Божието царство. А понеже някои се закоровяваха и не вярваха, но злословиха учението пред народа, той се оттегли от тях и отдели учениците, и всеки ден разискваше в училището на Тирана. И това продължи 2 години, така че всички, които живееха в Азия, и юдеи, и гърци, чуха Господнето учение. При това Бог вършеше особени, велики дела чрез ръцете на Павел, дотолкова, че когато носиха на болните кърпи или престилки от неговото тяло, болестите изчезваха от тях и злите духове излизаха от тях. А някои от юдейските странстващи заклинатели предприеха да произнасят името на Господ Исус –
над тези, които имаха зли духове, като казваха: «Заклевам ви в Исус, когато Павел проповядва». И между тези, които вършиха това, бяха седемте синове на някой си юдеин Скева, главен свещеник. Но веднъж злият дух в отговор им каза: «Исус признавам и Павел зная, но вие кои сте?» И човекът, в когото беше злият дух, скочи върху тях и като надви и двамата, взе над мощи на тях, така че те избягаха от онази къща голи и ранени. И това стана известно на всички ефески жители, и юдеи, и гърци. И страх обзе всичките тях, и името на Господ Исус се възвеличаваше. И мнозина от повярвалите идваха и се изповядваха и разкриваха делата си. Също и мнозина от тези, които правеха магии, донасяха книгите си и ги изгаряха пред всички. И като пресметнаха цената им, установиха, че беше 50 000 сребърника. Така Господното учение растеше силно и вземаше надмощие. И като свърши това, Павел чрез духа реши да отиде в Йерусалим, след като обиколи Македония и Ахая, като казваше: «Като постоя там, трябва да видя и Рим». И изпрати в Македония двама от тези, които му помагаха, Тимотей и Ераст, а той остана за още известно време в Азия. А по онова време се надигна голямо вълнение относно Господния път, защото един златар на име Димитри, който правеше сребърни храмчета на Диана и осигуряваше немалко печалба на занаячиите, като събра и тях и онези, които работиха подобни неща, каза: «О, мъже, вие знаете, че от тази работа идва нашето богатство, и вие виждате и чувате, че не само в Ефес, но почти в цяла Азия този Павел е убедил и обърнал големи множества, като казва, че не са богове тези, които са направени от ръка. И има опасност не само това наше занятие да изпадне в презрение, но и храма на великата богиня Артемида да се смята за нищо и даже да помръкне величието на онази, на която цяла Азия и светът се покланя». Като чуха това, те се изпълниха с гняв и викаха: «Велика е ефеската Артемида!» И безредица обхвана града, и като увиха македонците Гай и Аристарх, спътници на Павел, единодушно се втурнаха в театъра. А когато Павел искаше да влезе между народа, учениците не го пуснаха. Така и някои от началниците на Азия, понеже му бяха приятели, изпратиха до него да го помолят да не се показва в театъра. И така едни викаха едно, а други друго, защото събранието беше разнородно, и повечето не знаеха защо се бяха стекли. А някои от народа изкараха Александър да говори, понеже юдеите посочиха него. И Александър помаха с ръка и искаше да даде обяснение пред народа. Но като познаха, че е юдеин, всички едногласно викаха около 2 часа: «Велика е ефеската Артемида!» Тогава градският писар, като въдвори тишина между народа, каза: «Ефесяни, кой е онзи човек, който не знае, че град Ефес е пазач на храма на великата Артемида и нападналия от Зевс идол? И така, понеже това е неоспоримо, вие трябва да мирувате и да не правите нищо необмислено, защото сте довели тук тези човеци, които нито са светотатци, нито хулят нашата богиня. И така, ако Димитри и значиите, които са с него, имат спор с някого, съдилищата заседават и има съдийски чиновници, нека се съдят един други. Но ако търсите нещо друго, то ще се реши на редовното събрание, защото има опасност да ни обвинят поради днешното размирие, понеже няма никаква причина за него. И колкото за това, ние не можем да оправдаем това сборище». И като каза това, разпусна събранието. След отихването на размирицата, Павел повика учениците и като им даде наставления, прости се с тях и тръгна да отиде в Македония. И като мина през онези места и насърчи учениците с много думи, дойде в Гърция и престоя там 3 месеца. И понеже юдеите направиха заговор против него, когато щеше да отплава за Сирия, той реши да се върне през Македония. И го придружиха до Азия берянинът Сосипатър, син на Пир, и от солунците Аристарх и Секунд, още и Гай от Дервия и Тимотей, а от Азия Тихик и Трофим. А тези бяха отишли по-напред и ни чакаха в Троада. И ние отплавахме от Филипи след дните на безквасните хлябове и за 5 дни дойдохме при тях в Троада, където престояхме 7 дни. И в първия ден на седмицата, когато бяхме събрани за разчупването на хляба, Павел беседваше с тях.
понеже щеше да отпътува на сутринта и продължи словото си до полунощ. И имаше много светила в горната стая, където бяхме събрани. И едно момче на име Евтих, което седеше на прозореца, беше заспало дълбоко, и когато Павел беседваше още по-надълго, като потъна в сън, падна долу от третия етаж и го вдигнаха мъртво. Но Павел слезе и като падна върху него, прегърна го и каза: «Не се безпокойте, защото животът му е в него». След това той се качи горе, разчупи хляба и яде, и приказва пак надълго до зори и така тръгна. А момчето доведоха живо и много се утешиха. А ние тръгнахме по-напред за кораба и отплавахме за Асон, откъдето щяхме да приберем Павел, понеже така беше поръчал, като той щеше да отиде пеш. И когато се присъедини към нас в Асон, взехме го и дойдохме в Митилин. И оттам, като отплавахме на следващия ден, дойдохме срещу Хиос, а на другия пристигнахме в Самос. И като престояхме в Трогилия, на следващия ден дойдохме в Милет. Защото Павел беше решил да отмине Ефес, за да не се бави в Азия, понеже бързаше, ако му беше възможно, да стигне в Йерусалим за деня на Педесятница. А от Милет прати в Ефес да повикат църковните презвитери. И като дойдоха при него, каза им: «Вие знаете по какъв начин още от първия ден, когато стъпих в Азия, прекарах цялото време между вас в служене на Господа с пълно смирено мъдрие, с сълзи и сред изпитания, които ме сполетяха от заговорите на юдеите. Как не се въздържах да ви изявя всичко, което е било полезно, и да ви получавам и публично, и по къщите, като проповядвах и на юдеи, и на гърци, покаяние спрямо Бога и вяра спрямо нашия Господ Исус Христос. И ето сега заставен духом отивам в Йерусалим, без да зная какво ще ме сполети там. Освен че Святия Дух ми свидетелства във всеки град, като ми казва, че ме очакват окови и скърби. Но не се скъпя за живота си, нито ми се свиди за него, стига само да завърша пътя си и служението, което приех от Господ Исус, да проповядвам благовестието на Божията благодат. И сега, ето аз зная, че нито един от вас, между които ходих и проповядвах Божието царство, няма вече да види лицето ми. Затова ви свидетелствам в този ден, че аз съм чист от кръвта на всички, защото не се въздържах да ви изявя цялата Божия воля. Бъдете бдителни за себе си и за цялото стадо, в което Святия Дух ви е поставил епископи, да пасете църквата на Бога, която Той придоби със собствената си кръв. Аз зная, че след моето заминаване ще навлязат между вас свирепи вълци, които няма да жалят стадото, и от самите вас ще се издигнат човеци, които ще говорят изопачено, за да отвличат учениците след себе си. Затова бъдете и помнете, че за 3 години, денем и нощем, не престанах да получавам със сълзи всеки един от вас, и сега ви препоръчвам на Бога и на Словото на Неговата благодат, което може да ви назидава и да ви даде наследство между всички осветени. Не съм пожелал среброто или златото или облеклото на никого. Вие сами знаете, че тези мои ръце послужиха за моите нужди и за нуждите на онези, които бяха с мен. Във всичко ви показах, че като се трудите така, трябва да помагате на немощните и да помните думите на Господ Исус, как Той е казал: по-блажено е да дава човек, отколкото да получава. Като изговори това, коленичи и се помоли с всички тях. И всички плакаха много и паднаха на шията на Павел и го целуваха, наскърбени най-вече поради думите, които каза, че няма вече да видят лицето му, и го изпратиха до кораба. А като се разделихме с тях и отплавахме, дойдохме право в Кос, а на следващия ден в Родос и оттам в Патара. И като намерихме кораб, който заминаваше за Финикия, качихме се на него и отплавахме. И когато Кипър се показа, оставихме го отляво и плавахме към Сирия. И слязохме в Тир, защото там корабът щеше да бъде разтоварен. И като издирихме учениците, пристояхме там 7 дни. И те чрез духа казваха на Павел да не стъпва в Йерусалим. И когато тези дни изтекоха, тръгнахме и продължихме пътя си. А те всички с жените и децата си ни изпратиха извън града. И като коленичихме на брега, се помолихме. И като се простихме един с друг, ние се качихме на кораба, а те се върнаха от дома си. И ние като отплавахме от Тир, стигнахме в Птолемияда, където поздравихме братята и останахме при тях един ден.
А на следващия ден тръгнахме и стигнахме в Кесария и влязохме в къщата на благовестителя Филип, който беше един от седемте дякони и останахме при него. А той имаше четири дъщери девици, които пророкуваха. И след като бяхме прекарали там много дни, един пророк на име Агав слезе от Юдея и като дойде при нас, взе пояса на Павел и си върза краката и ръцете и каза: «Ето какво каза Святия Дух, така юдеите в Ерусалим ще вържат човека, на когото е този пояс, и ще го предадат в ръцете на езичниците». И като чухме това, и ние и тамошните го молихме да не отива в Ерусалим. Тогава Павел отговори: «Какво правите вие, като плачете и съкрушавате сърцето ми? Защото аз съм готов не само да бъда вързан, но и да умра в Ерусалим за името на Господ Исус». И понеже той беше неумолим, ние млъкнахме и казахме: «Да бъде Господнята воля». И след тези дни се приготвихме за път и отидохме в Ерусалим. С нас дойдоха и някои от учениците в Кесария и ни заведоха при някой си Мнасон, кипрянин, отдавнашен ученик, у когото щяхме да бъдем гости. И като стигнахме в Ерусалим, братята ни приеха с радост. И на следващия ден Павел влезе с нас у Яков, където присъстваха всички презвитери. И като ги поздрави, разказа им едно по едно всичко, което Бог беше извършил между езичниците чрез неговото служение. А те като чуха, прославиха Бога. Тогава му казаха: «Ти виждаш, брате, колко десетки хиляди повярвали юдеи има, и те всички ревностно поддържат закона. А за теб им е говорено, че ти си бил учил всички юдеи, които са между езичниците, да отстъпят от Моисеевия закон, като им казваш да не обрязват децата си, нито да държат старите обреди. И така, какво да се направи? Сигурно ще се събере тълпа, защото те непременно ще чуят, че си дошъл. Затова направи каквото ти кажем. Между нас има четирима мъже, които имат оброк. Вземи ги и извърши очистването си заедно с тях и плати за тях, за да обръснат главите си. И така всички ще знаят, че не е истина това, което са слушали за теб, но че и ти постъпваш порядъчно и пазиш закона. А колкото за повярвалите езичници, ние писахме решението си да се пазят от ядене на идоложертвено, кръв, удушени животни, също и от блудство». Тогава Павел взе мъжете и на следващия ден, като свърши очистването си заедно с тях, влезе в храма и обяви кога щяха да се свършат дните, определени за очистването, когато щеше да се принесе приносът за всеки един от тях. И когато седемте дни бяха на свършване, юдеите от Азия, като го видяха в храма, разбуниха целия народ, сложиха ръце на него и викаха: «О, израелтяни, помагайте! Това е човекът, който навсякъде учи всички против народа ни, против закона и против това място. А освен това, въведе и гърци в храма и оскверни това свято място. Защото преди това бяха видели с него в града ефесянина Трофим и мислиха, че Павел го е въвел в храма. И целият град се развълнува и народът се стече. И като уловиха Павел, извлякоха го вън от храма и веднага се затвориха вратите. И когато щяха да го убият, стигна известие до хилядника на полка, че целият Ерусалим е размирен. И той веднага взе войници и стотници и се завтече долу към тях. А те, като видяха хилядника и войниците, престанаха да бият Павел. Тогава хилядникът се приближи и го хвана и заповяда да го оковат с две вериги и разпитваше кой е той и какво е направил. А в навалицата едни викаха едно, а други друго. И понеже не можеше да разбере същността на работата поради шумотевицата, заповяда да го закарат в крепостта. А когато стигна до стъпалата, войниците го вдигнаха и носеха поради насилието на тълпата, защото целият народ вървеше отзад и викаше: «Примахни го!» И когато щяха да въведат Павел в крепостта, той каза на хилядника: «Позволено ли ми е да кажа нещо?» А той каза: «Знаеш ли гръцки? Не си ли тогава онзи египтянин, който преди известно време размири и изведе в пустинята 4000 мъже убийци?» А Павел каза: «Аз съм юдеин от Тарски Ликийски, гражданин на този знаменит град, и ти се моля да ми позволиш да поговоря на народа». И като му позволи, Павел застана на стъпалата и помаха с ръка на народа. А като се въдвори голяма тишина, почна да им говори на еврейски, като каза: «Братя и бащи, слушайте сега моята защита пред вас». И като чуха, че им говори на еврейски, те пазеха още по-голяма тишина. И той каза:
Аз съм юдеин, роден в Тарски Ликийски, а възпитан в този град при краката на Гамалиил, изучен строго в предадени от бащите ни закон, и бях ревностен за Бога, както сте и вие всички днес, и гонях до смърт последователите на това учение, като вързвах и предавах на затвор и мъже и жени, както свидетелстваха за мен и първосвещеникът, и всички старейшини, от които бях взел и писма до братята евреи в Дамаск, където отивах да закарам вързани в Ерусалим и онези, които бяха там, за да ги накажат. И когато бях на път и приближих Дамаск, около пладне, внезапно блесна от небето голяма светлина около мен. И паднах на земята и чух глас, който ми каза: «Савле, Савле, защо ме гониш?» А аз отговорих: «Кой си ти, Господи?» И ми каза: «Аз съм Исус Назарянинът, когато ти гониш». А другарите ми видяха светлината, но не чуха гласа на този, който ми говореше. И казах: «Какво да направя, Господи?» И Господ ми каза: «Стани, иди в Дамаск и там ще ти се каже за всичко, което ти е определено да направиш». И понеже от блясъка на онази светлина изгубих зрението си, другарите ми ме поведоха за ръка и така влязох в Дамаск. И някой си Анания, човек благочестив по закона, одобрен от всички живеещи там юдеи, дойде при мен и като застана и се наведе над мен, каза ми: «Брате Савле, прогледни». И аз в същия миг получих зрението си и погледнах към него. А той каза: «Бог на бащите ни те е предназначил да познаеш неговата воля и да видиш праведника и да чуеш глас от неговата уста, защото ще бъдеш свидетел за него пред всички човеци за това, което си видял и чул. И сега защо се бавиш? Стани, кръсти се и се уми от греховете си и призови неговото име». И като се върнах в Йерусалим, когато се молях в храма, се отнесох духом и го видях да ми казва: «Побързай да излезеш скоро от Йерусалим, защото няма да приемат твоето свидетелство за мен». И аз казах: «Господи, те знаят, че аз затварях и биех по синагогите онези, които вярваха в теб. И когато се проливаше кръвта на твоя мъченик Стефан, и аз бях там и одобрявах, като пазих дрехите на тези, които го убиваха». Но той ми каза: «Тръгвай, защото ще те пратя далеч между езичниците». До тази дума го слушаха, а тогава извикаха със силен глас, като казваха: «Да се премахне такъв от земята, защото не е достоен да живее». И понеже те викаха, мятаха дрехите си и хвърляха прах във въздуха, хилядникът заповяда да го закарат в крепостта и заръча да го разпитат с бичуване, за да разбере по каква причина викат така против него. И когато го бяха разтегнали с ремъци, Павел каза на стотника, който стоеше там: «Имате ли право да бичуват един римлянин и то не осъден?» Като чу това, стотникът отиде да извести на хилядника, като каза: «Какво правиш? Та този човек е римлянин». Тогава хилядникът се приближи и му каза: «Кажи ми, ти римлянин ли си?» А той каза: «Римлянин». Хилядникът отговори: «С много пари съм придобил това гражданство». А Павел каза: «А аз съм се родил в него». Тогава тези, които щяха да го разпитват, веднага го оставиха, а хилядникът се оплаши, като разбра, че е римлянин, понеже го беше вързал. На сутринта, като искаше да разбере същинската причина, поради която го обвиняваха юдеите, той го развърза, заповяда да се съберат главните свещеници и целият им синедрион, доведе Павел долу и го изправи пред тях. И Павел насочи поглед към синедриона и каза: «Братя, до този ден съм живял пред Бога със съвършенно чиста съвест». А първосвещеникът Анания заповяда на стоещите до него да го ударят по устата. Тогава Павел му каза: «Бог ще удари теб, стенова розана, и ти си седнал да ме съдиш по закона, а в нарушение на закона заповядваш да ме ударят». А стоещите наоколо казаха: «Божия първосвещеник ли хулиш?» И Павел каза: «Не знаех, братя, че той е първосвещеник, защото е писано: да не злословиш началника на рода си». А когато Павел позна, че едната част са садокеи, а другите фарисеи, извика в синедриона: «Братя, аз съм фарисей, син на фарисеи. Съдят ме поради надеждата и учението за възкресението на мъртвите». И когато каза това, възникна разпра между фарисеите и садокеите и събранието се раздели, защото садокеите казват, че няма възкресение, нито ангел, нито дух, а фарисеите признават и двете. И така възникна голяма глъчка и някои книжници от фарисейската страна
станаха и се препираха, като казваха: никакво зло не намираме от този човек и какво да направим, ако му е говорил дух или ангел. И понеже разпрата стана голяма, хилядникът, боейки се да не би да разкъсат Павел, заповяда на войниците да слязат и да го грабнат отсред тях и да го заведат в крепостта. И през следващата нощ Господ застана до него и каза: дерзай, защото както си свидетелствал за мен в Йерусалим, така трябва да свидетелстваш и в Рим. И като се разсъмна, юдеите направиха заговор, обвързаха се с клетва и казаха, че няма да ядат, нито да пият, докато не убият Павел. Тези, които направиха този заговор, бяха повече от 40 души. Те дойдоха при главните свещеници и старейшините и казаха: обвързахме се с клетва да не вкусим нищо, докато не убием Павел. А сега, вие с Синдриона заявете на хилядника да го доведе долу при вас, уж че искате да разучите по-точно неговото дело. А ние, преди той да наближи, сме готови да го убием. Но Павловия сестърник, като ги завари, чу заговора и влезе в крепостта и съобщи на Павел. Тогава Павел повика един от стотниците и му каза: заведи това момче при хилядника, защото има да му съобщи нещо. И той го взе, заведе го при хилядника и каза: съдържаният Павел ме повика и ме помоли да доведа това момче при теб, защото имало да ти каже нещо. А хилядникът го взе за ръка и като се оттегли на страна, попита го насаме: какво има да ми съобщиш? А той каза: юдеите се наговориха да те помолят да заведеш Павел утре долу в Синедриона, като че ли искат да го разпитат повече по делото му. Но ти не дей ги слуша, защото го причакват повече от 40 души от тях, които са се обвързали с клетва, задължавайки се да не ядат, нито да пият, докато не го убият. Те още сега са готови и чакат само да им обещаеш. И така, хилядникът остави момчето да си отиде, като му заръча: на никого да не кажеш, че си ми съобщил това. Тогава повика двама от стотниците и им каза: пригответе 200 пехотинци, 70 конници и 200 копиеносци да заминат за Кесария в третия час на нощта. Пригответе и добиче, на което да качат Павел и да го отведат в безопасност до управителя Феликс. Той написа и писмо, което имаше следното съдържание: от Клавдий Лисий до негово превъзходителство управителя Феликс. Поздрав! Този човек беше хванат от юдеите, които щяха да го убият, но аз пристигнах с войниците и го избавих, понеже научих, че бил римлянин. И като поисках да разбера причината, поради която го обвиняваха, заведох го долу в техния синедрион и намерих, че го обвиняват по въпроси от техния закон. Нямаше обаче никакво обвинение в нещо достойно за смърт или окови. И понеже ми обадиха, че щяло да има заговор против този човек, веднага го изпратих при теб, като заръчах и на обвинителите му да се изкажат пред теб против него. Остани със здраве. И така войниците, според дадената им заповед, взеха Павел и го заведоха през нощта в Антипатрида. И на сутринта оставиха конниците да отидат с него, а те се върнаха в крепостта. А конниците, като влязоха в Кесария и връчиха писмото на управителя, представиха му и Павел. А като го прочете, управителят го попита от коя област е. И като разбра, че от Киликия, каза: ще те изслушам, когато дойдат и обвинителите ти. И заповяда да го пазят в преторията на Ирод. След 5 дни първосвещеникът Анания слезе с някои старейшини и с един ритор на име Тертил, които подадоха до управителя жалба против Павел. И като го повикаха, Тертил почна да го обвинява, като казваше: понеже чрез теб, честити Феликсе, се радваме на голямо спокойствие и понеже чрез твоята предвидливост се поправят злини в този наш народ, то ние с пълна благодарност по всякакъв начин и навсякъде посрещаме това. Но за да не те отекчаваме повече, моля те за снисхождение и да ни изслушаш накратко. Понеже намерихме, че този човек е заразител и размирник между всички юдеи по света, още и водач на Назарейската ерес, който се опита и храма да оскверни, но ние го хванахме и поискахме да го съдим по нашия закон. Но хилядникът Лисий дойде и с голямо насилие го изтръгна от ръцете ни и заповяда на обвинителите му да дойдат при теб. А ти, като сам го разпиташ, ще можеш да узнаеш от него всичко това, за което го обвиняваме. И юдеите потвърдиха, като казаха, че това е вярно. А когато управителят кимна на Павел да вземе думата, той отговори:
понеже зная, че от много години ти си бил съдия на този народ, аз на драго сърце говоря в своя защита. Защото можеш да научиш, че преди не повече от 12 дни отидох на поклонение в Йерусалим. И не са ми намерили нито в храма, нито в синагогите, нито в града да се препирам с никого или да размирявам народа. И те не могат да докажат пред теб това, за което ме обвиняват сега. Но това изповядвам пред теб, че според учението, което те наричат ерес, така служа на бащиния ни Бог, като вярвам във всичко, което е по закона и е писано в пророците, и се надявам на Бога, че ще има възкресение на праведни и неправедни, което и те сами приемат. Затова и аз се старая да имам винаги непорочна съвест и спрямо Бога, и спрямо човеците. А след като изминаха много години, дойдох да донеса на народа си милостини и приноси. А когато ги принасях, те ме намериха в храма очистен, без да има навалица или размирие. Но имаше някои юдеи от Азия, които трябваше да се представят пред теб и да ме обвинят, ако имаха нещо против мен. Или тези сами нека кажат каква неправда са намерили в мен, когато застанах пред Синедриона, освен ако е само в този вик, който нададох, като стоях между тях, поради учението за възкресението на мъртвите ме съдите днес. А Феликс, като познаваше доста добре това учение, отложи делото, като каза: «Когато слезе хилядникът Лисий, ще разреша делото ви». И заповяда на стотника да пазят Павел, но да му дават известна свобода и да не възпират никого от приятелите му да му прислужва. След няколко дни Феликс дойде с жена си Друзила, която беше юдейка, и прати да повикат Павел, от когото слуша за вярата в Христос Исус. И когато той говореше за правда, за себеобоздание и за идващия съд, Феликс оплашен отговори: «За сега си иди, и когато намеря време, ще те повикам». Между това, той се надяваше, че ще получи пари от Павел, затова и по-честичко го викаше и приказваше с него. Но като изминаха 2 години, Феликс бе заместен от Порций Фест, а понеже искаше да спечели благоволението на юдеите, Феликс остави Павел в окови. А Фест, като заел областта си, след 3 дни отиде от Кесария в Йерусалим. Тогава първосвещеникът и юдейските първенци му подадоха жалба против Павел и като му се молиха, искаха да го склонят против него, да изпрати да го доведат в Йерусалим, като кроеха да поставят засада и да го убият на пътя. Фест обаче отговори, че Павел вече се пази под стража в Кесария и че сам той скоро ще тръгне за там. Затова, каза той, влиятелните между вас нека слязат с мен и ако има нещо криво в човека, нека го обвинят. И като остана между тях не повече от 8 или 10 дни, той слезе в Кесария и на следващия ден седна на съдийския стол и заповяда да доведат Павел. И като дойде, юдеите, които бяха слезли от Йерусалим, го наобиколиха и го обвиняваха с много и тежки обвинения, които не можеха да докажат. Но Павел в защита да си казваше: «Нито против юдейския закон, нито против храма, нито против Кесаря съм извършил някакво престъпление». Но Фест, понеже искаше да спечели благоволението на юдеите, отвърна на Павел, като каза: «Искаш ли да отидеш в Йерусалим и там да се съдиш за това пред мен?» А Павел каза: «Аз стоя пред Кесаревото съдилище, където трябва да бъда съден. На юдеите не съм причинил никаква вреда, както и ти твърде добре знаеш. Защото ако съм вредител и съм направил нещо достойно за смърт, не бягам от смърта. Но ако нито едно от нещата, за които ме обвиняват тези, не е вярно, никой не може да ме предаде, за да им угоди. Отнасям се до Кесаря». Тогава Фест, след като поразисква въпроса със съвета, отговори: «Отнесъл си се до Кесаря, при Кесаря ще отидеш». А като изминаха няколко дни, цар Агрипа и Верникия дойдеха в Кесария да поздравят Фест. И като се бавиха там доста време, Фест представи делото на Павел пред царя, като каза: «Има един човек, оставен от Феликс в окови. За него, когато бях в Йерусалим, главните свещеници и юдейските старейшини подадоха жалба пред мен и искаха да го осъдя. Но им отговорих, че римляните нямат обичай да предават някой човек на смърт, преди обвиняемият да е бил поставен лице в лице с обвинителя си и да му е даден случай да говори в своя защита относно обвинението. И така, когато дойдоха тук заедно с мен, на следващия ден незабавно седнах на съдийския стол и заповядах да доведат човека.
Но когато обвинителите му застанаха, не го обвиниха в никой от лошите дела, за които аз предполагах, а имаха възражение против него относно техните си вярвания и за някой си Исус, който бил умрял, за когото Павел твърдеше, че е жив. И понеже аз бях в недоумение как да разследвам такива неща, попитах дали би отишъл в Йерусалим там да се съди за това. Но понеже Павел пожела да се отнесе до решението на Август, за да се опази за него, заповядах да го пазят, докато го изпратя при Кесаря. Тогава Агрипа каза на Фест: «Искаше ми се и на мен да чуя този човек». И той каза: «Утре ще го чуеш». На следващия ден, когато Агрипа и Верникия дойдоха с голям блясък и влязоха в съдебната зала с хилядниците и повидните граждани, Фест заповяда и доведоха Павел. Тогава Фест каза: «Царю Агрипо и всички, които присъствате с нас, ето човекът, за когото целият юдейски народ ми представи жалба и в Йерусалим, и тук, като крещяха, че той не трябва вече да живее. Но аз намерих, че не е направил нищо достойно за смърт, и понеже той сам се отнесе до Август, реших да го изпратя. А за него нямам нищо положително да пиша на господара си, затова го изведох пред вас и особено пред теб, царю Агрипа, така че като бъде разследван, да имам какво да пиша, защото ми се вижда неразумно, като изпращам човек вързан да ни изложа и обвиненията против него». Тогава Агрипа каза на Павел: «Позволявате се да говориш за себе си». И така Павел протегна ръка и почна да говори в своя защита: «Честит се смятам, царю Агрипа, за това, че днес ще се защитя пред теб относно всичко, за което ме обвиняват юдеите, а най-вече, защото си вещ във всички обреди и разисквания между юдеите. Затова ти се моля да ми изслушаш с търпение. И така, какъв беше моят живот от младини, това всички юдеи знаят, понеже прекарах отначало между народа си в Йерусалим, защото ме познават отначало, ако искаха да засвидетелстват, че според най-строгото учение на нашето вероисповедание живях като фарисей. И сега стоя пред съда, понеже имам надежда в обещанието, което Бог е дал на бащите ни, до изпълнението на което нашите 12 племена се надяват да достигнат, като служат на Бога усърдно нощем и денем. За тази надежда, царю Агрипа, ме обвиняват юдеите. Защо да се смята между вас за нещо невероятно, че Бог възкресява мъртвите? И аз си мислих, че трябва да върша много неща против името на Исус Назарянина, което и върших в Йерусалим, понеже затварях в тъмници мнозина от светиите, като се снабдих с власт от главните свещеници и за убиването им давах глас против тях. И като ги мъчех много пъти по всички синагоги, стараех се да ги накарам да хулят и в безмерната си ярост против тях ги гоних даже и по чуждите градове, по която работа, когато пътувах за Дамаск, с власт и поръчени от главните свещеници, по пладне царю, видях на пътя светлина от небето, която превишаваше слънчевия блясък, и осия мен и тези, които пътуваха с мен. И като паднахме всички на земята, чух глас, който ми казваше на еврейски: „Савле, Савле, защо ме гониш? Трудно ти е да риташ срещу остен“. И аз казах: „Кой си ти, Господи?“ А Господ каза: „Аз съм Исус, когото ти гониш. Но стани и се изправи на краката си, понеже за това ти се явих, да те назнача служител на това, че си ми видял, и на онова, което ще ти открия, като те избавям от юдейския народ и от езичниците, между които те пращам, да им отвориш очите, за да се обърнат от тъмнината към светлината и от властта на Сатана към Бога, и да приемат прощение на греховете си и наследство между осветените чрез вяра в мен. Затова, царю Агрипа, не бях непокорен на небесното видение, но проповядвах първо на юдеите в Дамаск, в Йерусалим и в цялата юдейска земя, а после и на езичниците, да се покаят и да се обръщат към Бога, като вършат дела, които съответстват на покаянието им. По тази причина юдеите ме хванаха в храма и се опитаха да ме убият, но с помощта, която получих от Бога, стоя до този ден и свидетелствам пред скромен и пред високопоставен, без да говоря нищо друго, освен това, което пророците и Мойсей са говорили, че ще бъде, а именно, че Христос трябваше да пострада и че Той, като възкръсне пръв от мъртвите, щеше да проповядва светлина и на юдейския народ, и на езичниците. Когато Той така се защитаваше, Фест извика със силен глас:
полудял си, Павле, голямата ти ученост те докарва до лудост. А Павел каза: не съм полудял, честити Фесте, но говоря думи на истина и здрав разум, защото и царят, на когото говоря дразновенно, знае за това, понеже съм убеден, че нищо от това не е скрито от него, защото то не е станало в някой ъгъл. Царю Агрипа, вярваш ли на пророците? Зная, че вярваш. А Агрипа каза на Павел: още малко и ще ме убедиш да стана християнин. А Павел каза: бих се молил на Бога, така че било с малко, било с много, не само ти, но и всички, които ме слушат днес, да станат такива, какъвто съм аз, но без тези окови. Тогава царят стана с управителя и верникия и седящите с тях, и като се оттеглиха на страна, говориха помежду си и казваха: този човек не върши нищо достойно за смърт или окови. А Агрипа каза на Фест: този човек можеше да бъде освободен, ако не беше се отнесъл до Кесаря. И когато беше решено да отплаваме за Италия, предадоха Павел и няколко други затворници на един стотник на име Юлий от Августовия полк. И като се качихме на един адрамитски кораб, който щеше да отплава за местата покрай брега на Азия, тръгнахме и с нас беше Аристарх, македонец от Солон. На другия ден стигнахме в Сидон и Юлий се отнасяше човеколюбиво към Павел и му позволи да отиде при приятелите си, за да се погрижат за него. И оттам, като станахме, плавахме на завет под Кипър, понеже ветровете бяха насрещни. И като преплавахме Киликийското и Памфилийското море, стигнахме в ликийския град Мира. Там стотникът намери един александрийски кораб, който плаваше за Италия, и ни качи в него. И след като бяхме плавали бавно много дни и едва стигнахме Книт, понеже вятърът ни позволяваше да влезем там, плавахме на завет под Крит срещу нос Салмон. И като преминахме и него с мъка, стигнахме на едно място, което се казва Добри пристанища, близо до което беше град Ласей. Но след като беше минало много време и плаването вече беше опасно, защото и постът беше минал, Павел ги съветваше, като им казваше: господа, виждам, че плаването ще бъде придружено с повреда и големи щети не само на товара и на кораба, но и на живота ни. Но стотникът се доверяваше повече на кормчията и на стопанина на кораба, отколкото на думите на Павел. И понеже пристанището не беше удобно за презимуване, повечето изказаха мнение да отпътуват, ако би било възможно, до Феникс, критско пристанище, което гледа на югозапад и северозапад, и там да презимуват. И когато подухна южен вятър, като мислиха, че са постигнали целта си, те вдигнаха котвата и плаваха близо покрай Крит. Но малко след това от острова се спусна бурен вятър, наречен Евраквилон. И когато корабът бе настигнат от вятъра и поради него не можеше да устои, оставихме се на вълните да ни носят. И като минахме на завет под едно островче, наречено Клавди, с мъка успяхме да запазим лодката. И когато я извадиха, употребяваха всякакви средства и препасваха кораба отдолу, и като се бояха да не бъдат тласнати върху Сиртис, свалиха платната и се носиха така. И понеже бяхме в голяма беда поради бурята, на следващия ден започнаха да изхвърлят товара. И на третия ден те със собствените си ръце изхвърлиха корабното оборудване. И понеже в продължение на много дни не се виждаше нито слънце, нито звезди и силната буря напираше, той изчезна вече всяка надежда да бъдем спасени. А след дълго гладуване Павел застана между тях и каза: господа, трябваше да ме слушате да не вдигаме котва от Крит, за да не ни постигнат тези повреди и щети, но и сега ви съветвам да сте бодри, защото нито една душа от вас няма да се изгуби, а само корабът. Защото ангел от Бога, на когото аз принадлежа и на когото служа, застана до мен тази нощ и каза: не бой се, Павле, ти трябва да застанеш пред Кесаря. И ето, Бог ти подари всички, които плават с теб. Затова, господа, бъдете бодри, защото вярвам в Бога, че ще бъде така, както ми беше казано. Но ние трябва да бъдем изхвърлени на някой остров. А когато настана 14-та нощ и ние бяхме тласкани насам натам по Адриатическо море, около полунощ моряците усетиха, че се приближават до някаква суша. И като измериха дълбочината, намериха, че е 20 разтега. И като отидоха малко по-нататък, пак измериха и намериха, че е 15 разтега.
Затова, като се бояха да не бъдат изхвърлени на каменисти места, спуснаха 4 котви от задната част и чакаха да съмне. И понеже моряците възнамеряваха да избягат със ладията и я бяха свалили в морето под предлог, че щели да пуснат котви от към носа, Павел каза на стотника и на войниците: «Ако тези не останат в кораба, вие не можете да се избавите». Тогава войниците отрязаха въжетата на ладията и я оставиха да се носи в морето. А на съмване Павел канеше всички да похапнат, като казваше: «Днес е 14-тия ден, откакто чакате и стоите гладни, без да сте вкусили нищо. Затова ви моля да похапнете, защото това ще спомогне за вашето избавление, понеже на никого от вас нито косъм от главата няма да падне». И като каза това, взе хляб, благодари на Бога пред всички и разчупи и започна да яде. От това всички се ободриха и ядоха и те. И в кораба бяхме всичко 276 души. И като се нахраниха, започнаха да облегчават кораба, като изхвърляха житото в морето. И когато се разсъмна, те не познаха земята, обаче забелязаха един залив с песъчлив бряг, в който се решиха да тласнат кораба, ако е възможно. И като откачиха котвите, оставиха ги в морето, развързаха също и въжетата на кормилата, издигнаха малкото платно по посока на вятъра и се отправиха към брега. Но попаднаха на едно място, където морето биеше от две страни, и там корабът заседна. Предницата се заби и не мърдаше, а задницата взе да се разглобява от напора на вълните. И войниците се наговориха да се избият задържаните, да не би да изплува някой и да избяга. Но стотникът, като искаше да избави Павел, възпряги от това намерение и заповяда да скочат в морето първо онези, които знаеха да плуват и да излязат на сухо, а останалите да се спасяват, кой на дъски, кой пък на нещо от кораба. И така стана, че всички излязоха на сушата. И когато се спасихме, научихме, че островът се наричаше Малта, а местните жители показаха към нас необикновено човеколюбие, защото приеха всички нас и понеже валеше дъжд и беше студено, накладоха огън. И когато Павел натрупа един куп храсти и ги сложи на огъня, една отровна змия излезе поради топлината и се впи в ръката му. А туземците, които видяха как змията висеше на ръката му, си говориха: «Без съмнение този човек е убиец. Затова, ако и да се е избавил от морето, пак божественото правосъдие не го оставя да живее». Но той тръсна змията в огъня и не почувства никакво зло. А те очакваха, че ще отече или внезапно ще падне мъртъв. Но като чакаха много време и виждаха, че не му се случва нищо лошо, промениха мнението си и казваха, че е Бог. А около това място се намираха именията на първенеца на острова, чието име беше Поплий, който ни прие. И случи се Поплиевият баща да лежи болен от треска и дизентерия, а Павел влезе при него и като се помоли, положи ръце на него и го изцели. Като стана това, и другите от острова, които имаха болести, идваха и се изцеляваха. Като ни оказваха много почести и когато тръгнахме, сложиха в кораба необходимото за нуждите ни. И така, след 3 месеца отплавахме с един александрийски кораб, който беше презимувал на острова и който имаше за знак близнаците. И като стигнахме в Сиракуза, престояхме там 3 дни. И оттам, като лъкатушахме срещу вятъра, стигнахме в Ригия. И след един ден, като повя южния вятър, на втория ден дойдохме в Путиоли, където намерихме братя, които ни замолиха да останем от тях 7 дни. Така дойдохме в Рим, откъдето братята, като чули за нас, бяха дошли до Апиевото тържище и до трите кръчми, за да ни посрещнат. И Павел, като ги видя, благодари на Бога и се ободри. А когато влязохме в Рим, стотникът предаде задържаните на началника на стражата, а на Павел бе позволено да живее отделно с войника, който го пазеше. И след 3 дни той свика по-първите от юдеите и като се събраха, каза им: «Братя, без аз да съм направил нещо против народа ни или против бащините обичаи, пак от Йерусалим ме предадоха вързан в ръцете на римляните, които като ме разпитаха, щяха да ме пуснат, защото в мен нямаше нищо заслужаващо за смърт. Но понеже юдеите се противопоставиха на това, принудих се да се отнеса до кесаря, а не че имах да обвиня в нещо народа си. По тази причина ви повиках, за да ви видя и да поговоря с вас.
защото заради това, на което Израел се надява, съм вързан с тази верига. А те му казаха: нито ние сме получавали писмо от Юдея за теб, нито идвал някой от братята да ни извести или да ни каже нещо лошо за теб. Но желаем да чуем от теб какво мислиш, защото ни е известно, че навсякъде говорят против това учение. И като му определиха ден, мнозина от тях дойдоха при него там, където живееше, и от сутринта до вечерта той им излагаше с доказателства Божието царство и ги уверяваше за Исус и от Моисеевия закон и от пророците. И едни повярваха на това, което говореше, а други не вярваха. И те, понеже не бяха съгласни помежду си, се разотидоха, като Павел им каза една дума: добре е говорил Святия Дух чрез пророк Исаия на бащите ви, когато е казал: иди кажи на този народ, с уши ще чуете, но никак няма да разберете, и с очи ще гледате, но никак няма да прозрете, защото затластя сърцето на този народ, и ушите им натегнаха, и очите си затвориха, да не би да видят с очите си и да разберат със сърцето си и да се обърнат, за да ги изцеля. Затова да знаете, че това Божие спасение бе изпратено на езичниците и те ще го слушат. И като каза това, юдеите си отидоха с големи спорове помежду си. А Павел пребиваваше цели 2 години в отделна къща под наем, където приемаше всички, които отиваха при него, като проповядваше Божието царство и с пълно дразновение получаваше за Господ Исус Христос, без някой да му забранява.